Добро утро! Денят започва точно в 6. Аз съм Христина Христова и днес заедно с Юлия Наева, Ева Кикерезова и Иво Бързаков ще бъдем ваша телевизионна компания до 9. Останете с нас, а ако искате и да участвате в предаването, като задавате въпросите си, нека да бъде това в нашата фейсбук страница. Габриела Гаврилова, нашия редактор, следи всичко, което ни пишете днес там. Кои са темите и гостите ни, ще ви кажем след малко. Първо новините днес. Здравейте от мен. Новината Андреев ден е. Да започнем малко по-ведро. Нека. Да, честити имен ден. Точно така. Да, иначе извън на Андреев ден и първия сняг, за който след малко Ева ще ни каже, да ви съобщя и данните за коронавирус в страната. Традиционно, знаете, започваме с тях. 739 са новите случаи на заразени. Малко са при на фона на направените тестове, но процента на заразени остава висок все пак. Днес се отварят врати двете детски градини, които ще приемат децата на медиците, които работят в COVID-отделения в София. Ще съобщим и за един инцидент, лек инцидент на новоизбрания президент на Съединените щати Джо Байден. Какво точно се е случило, ще разкажем след малко с Мия Костова. Да кажем, да, честит първи сняг. Няма как да не отделим време и на това в емисията. Редом, разбира се, и с детските градини, за които ти каза, малко по-късно седим в нашето предаване. Ситуацията в София, дали снежинките бяха уловени във въздуха и какво се случва по улиците. Ева, може ли да очакваме много сняг днес още? Да, възможно е, но чак толкова няма да натрупа. Не се притеснявайте. Въпреки всичко, в момента е 0 градуса в София, а около 0-та. Много е хубаво, приятно е, натрупало е, нали, за всички да знаят, че трябва да си изчистят колите. Това е акцентът. Жълт код в цялата страна, като на доста места вали сняг. Малко по-късно ще и на другите места ще започне да вали. А какво още е след малко? Ами, зимата си започна. Така, какво ще коментираме в спорта? Първо, аз искам да те върна на темата, понеже казвам на всички празнуващи, ама те и другите ще празнуват, че имат повод да си сипят по една ракия, според мен поне. За загрявка в зимното време. Загрявка. От сутринта може да са се почнали. А, не знам. Както се казва. Спортните новини, какво ще видим в тях? Ще говорим отново за Диего Армандо Марадона и как в Наполи отделиха време, за да почитат своя идол, идола на милиони аржентинци. Както и, разбира се, ще обърнем внимание на дербито между ЦСКА София и ЦСКА 1948, който завърши с успех на домакините. Дерби за някой е доста силно казано, но интересно. Дерби си е сега, в крайна сметка, дерби си е. Има напрежение, емоции. Как беше изписан матч на таблото на стадиона, нали знаеш? Това няма никакво значение. Не, има значение, що се отнася до това напрежение, за което говорим. ЦСКА гости. Толкова за сега, повече за спорта, малко по-късно в нашето предаване. Така слагаме началото днес. Ето сега и първите за деня новини по света и у нас. Денят започва в понеделник. Какъв е бюджетът за до година? Между антикризисните мерки, социалната подкрепа и помощта за бизнеса. Прогнозата на икономистите. Предупреждение за лошо време в част от страната. Готови ли са снегопочистващите фирми и подготвени ли са шофьорите за зимни условия? След въвеждане на новите мерки, как ще работят в туристическия бранш и какъв зимен сезон очакват? Какъв въздух дишаме и кои са мерките, които ще подобрят качеството му? След пожара в емблематичната къща Шапкарева на булевард Скобелев, каква е съдбата на други сгради в София, които са оставени да се рушат? Ние сега ще направим обзор на темите по света и у нас и ще започнем с нещо, което възмути мнозина. И ето защо, именно заради това, заместник министъра на здравеопазването Жени Начева беше на спешна среща с медиците в Поморие. Причината. Публикуваните фишове на последните заплати на няколко медицински сестри от болницата в града, които разбуниха социалните мрежи. От тях се вижда, че те получават ниско заплащане, а освен това не са получили и допълнително възнаграждение за работата си в COVID-отделението. COVID-отделението на болницата в Поморие приема първият си пациент в края на октомври. Бързо се запълват всичките 15 легла, а на смяна са един лекар и медицинска сестра. Има ли липса на персонал? Голяма. Голяма. Вие работите в друго отделение, но идвате да помагате. Ами когато се налага, идвам, да, наистина. Но винаги, когато ме помолят, идвам, когато няма кой.
Въпреки ниските заплати и неполучените 1000 лева, медиците продължават да лекуват, а от Здравното министерство обясняват закъснението с късното разкриване на COVID-отделение. Тъй като работата започна последната седмица на месец октомври с 4 пациента, средствата за възнаграждение на персонала за лечение на болни с COVID ще бъдат наредени по сметките още в понеделник на лечебното заведение. Това са 61 000 лева. Ако е по административна грешка, ние поднасяме своите извинения на персонала на болницата. Болницата в Поморие има стари задължения, а погасяването им се отразява върху заплатите. С помощ от Министерството и Общината от до година заплатите ще се увеличат. Много съм доволна. Много съм удовлетворена, защото всъщност тези 1000 лева ние, които работим, ще си ги получим така. Обаче тук се лекуват и други заболявания, хората боледуват и от други неща. Безкрайно много благодаря за уточнението, че тази болница е необходима. Искам всички да го чуят, защото това беше големия въпрос, на който не можехме да си дадем отговор, трябва или не трябва да съществуваме. Болницата ще приема и пациенти без коронавирус, но с белодробни заболявания, за да облегчи работата на останалите лечебни заведения в областта. А сега към това какво прави държавата, за да подпомогне различните сектори. Само за този месец са похарчени над 100 милиона лева допълнително за здравеопазване. Това съобщи и премиера Бойко Борисов, който заедно с вице-премиера Томислав Дончев и министъра на икономиката Лъчезар Борисов вчера посетиха предприятие за производство на части за машини и роботи в Пловдив. От едната страна на везната е обществото и бизнеса, а от другата лекарите. Казват, натиска огромен. Дай за 2-3 седмици да го намалим. И ние за това с учениците, ресторантите. Това сме публиката за спорта. Икономиката, цялата работа. Да не се създава паника. Това се опитва да прави правителството в борбата с коронавируса, посочи премиерът Борисов. Ами ние казваме, ама виждаш, черен петък и това трябва да се напазува. Ето вчера във Франция пуснаха фризьорските салони. Голяма радост. Ние тук не сме спирали нищо. Ресторантьорският бранш, да, но навсякъде в света е така. И то, дай Боже, за 2 седмици да ни намаляват числата, както казват математиците. Министър-председателят изтъкна колко много се влага в здравеопазването. Това месец ще минеме 70-80 милиона за хората на първа линия. Те се увеличават, но плюс парите за рендесивира допълнителните, които давахме. Защото щатите лекуват с него. Плюс ваксините, плюс над 100 милиона и кусор са отишли допълнително то месец само здравеопазване. При 10% да. Премиерът коментира и евентуалното отхлабване на мерките, които са в сила от един ден у нас. 2-3 седмици, ако се свиеме, да се пазиме, нищо повече. Маската, дистанцията, след това ще може да отпуснем и такива като вас заводи. Аз ще ви кажа, ако в щата Мейн са затворили щата, хора от Бостън няма да отидат. А ние нищо не сме затворили. Аз разбирам. Нито има КПП-та, нито има нищо. Може да излезеш да се разходиш, да пар планина, на риба, ако щеш и така. Малък робот, който пакетира ваксини. Място на производство – България. Това показаха на премиера Борисов в компанията. И на вас разчитаме по-бързо да дойде ваксината. Обсъдиха и придадената стойност на всеки продукт. Сега и от ваксината за бедствеността ще е една, понеже нали правите роботи за там, цената при потребителите европейски пазар ще е друга. Машини от това предприятие се изнасят за държави от целия свят, сред които Германия, Канада и Съединените щати. 10 000 робота за американската армия. Правилно ли чу? Никоновата, Силициевата и... Пловдивската долина накрая. Хората, които четат повече, учат повече, знаят повече. Огромна възможност за реализация. В завода премиерът разгледа изработката на части за заболекарски машини, както и електромобили. От ГЕРБ предлагат доставките на ваксините срещу COVID-19 да са без ДДС. Предложенията за промени в закона за данък добавена стойност са внесени в петък в Народното събрание от група депутати от управляващата партия. Те предлагат още нулев да бъде налогът за медицински изделия за инвитро процедури, свързани с коронавируса, както в текстовете е посочено и че това са комплекти за тестване.
А в интервю пред германския вестник Frankfurter Allgemeine Zeitung премиера Бойко Борисов обяснява как са се появили снимките от спалнята му преди няколко месеца. Борисов е публикувал превод на цялото интервю в профила си във Facebook. Пред германското издание то обяснява, че когато един успешен политик успява да проведе икономически реформи и финансово да стабилизира държавата и се бори с корупцията и контрабандата, се появяват опити той да бъде спрян. В интервюто Борисов казва, цитирам, в учебниците на КГБ е записано, трябва да се създаде компромат. Според премиера, този план се подготви от години. Той предполага, че снимките са направени през 2017 година, но понеже само снимката на спящ човек не е достатъчно, е трябвало да бъде добавено нещо, което, цитирам, да отврати хората, като златни кюлчета, пачки пари и пистолет в нощното шкафче, обяснява Борисов. Полицаите излязоха за втори път на национален протест този месец. Те настояват за увеличение на заплатите с 30, а не с 15%, както беше решено миналата седмица с приемането на държавния бюджет. Служителите на реда са категорични, че няма да спрат да изразяват недоволството си и ще продължат с протестите. Протест с малко физическо присъствие заради епидемичната обстановка и символично представяне на отсъстващите с каски и полицейски колички. Така премина протестът на полицаите. Жълтите павета останаха затворени за час. Обидени са, че не им е призната работата на първа линия наравно с много други държавни структури, които ще получат 30% увеличение. И в този случай нас не извадиха от там. Нашето място винаги е било там и е там. Ние винаги оказваме съдействие на спешна помощ. На нас никой не ни дава обяснение кой от какво е болен, първото което е. Никой не ни дава след това и развитие на този болен, който ние сме носили. Ама доживяхме време, когато звъниш за бърза помощ, идва жандармерия. Някои от ние момчета, които в момента охраняват това мероприятие, се занимават и с другата дейност. Извозват болни от COVID-19. Обидно им е още, че народни представители са казали, че ще вземат пари от децата, за да дадат на тях. От децата ще вземат пари, за да дадат на нас. От нашите деца, което беше също много обидно. Полицаите и пожарникарите изразиха недоволство, че не са участвали в преговорите за заплати като равностоен партньор, а само са им били съобщавани решения без диалог. Имам някакъв, не мога навече като дискриминация, но би трябвало и ние да получим това, което заслужаваме. Не са съгласни, че протестират само заради пари. Припомнят, че първите им протести за по-големи заплати са от 3 години, иначе глобално отдавна искали друго. Едно от големите наши искания винаги е било истинска, реална реформа в МВР. От Синдикалната федерация твърдят, че системата им се задъхва и служителите на МВР са на ръба на силите си. Пожарникари от провинцията не стигнаха до протеста и се върнаха от път заради починал техен колега от COVID-19. По същото време контрапротест на майките от системата ни убива стигна до протеста на полицаите. Те са против полицията, защото според тях тя обиждала протестиращите и употребявала физическа сила. И темите от света. Лошо време в Италия. Италианската гражданска защита обяви червен код за опасност. Въпреки това, бурята изненада жителите на Сицилия и Сардиния. До момента се съобщава за 3 загинали и 4 изчезнали. Безпрецедентно торнадо връхлетя района на летището в Катания. Проливни дъждове донесоха страх и разруха в Сицилия миналата нощ. Наводнени улици, повалени дървета, отнесени покриви, паднали стълбове, останаха след стихията. Чу се много силен шум, а 5 минути по-късно торнадото помете всичко. Всяка година има порои, но никога толкова силни. Живея тук от 30 години. Не съм виждал подобно нещо. Още по-драматична е ситуацията в Сардиния, където лошото време взе жертви, а улиците се превърнаха в реки от кал. По този начин е отнесен камиона на един от загиналите. Земеделски производител, хванат в капана на свлачище. Сред жертвите и възрастна двойка. И тримата са от най-тежко засегнатия град Бити, провинция Нуоро, където се срути дори градският мост. Наводненията пометоха автомобили. През 2013 година наводнения в северната част на Сардиния взеха 19 жертви. Елитни маратонци се бориха с мръсния въздух в Делхи. Независимо от призивите на здравни организации, състезанието да бъде отменено, то се проведе при високи нива на фини прахови частици и в разгара на пандемията.
Въздушен коктейл, наситен с фини прахови частици, се оказа огромното предизвикателство за участниците в полумаратона в Делхи. Независимо, че трасето беше обработено с химикали, за да се намали замърсяването, стойностите надвишаваха нормите. Кашлях малко заради вятъра, но след 15-я километър нещата се оправиха. Лекари предупредиха, че за бегачите участието в маратона ще е равносилно на самоубийство. Това е безумие. Заплахата е двойна заради замърсяването и пандемията. Недоумение от провеждането на състезанието изразиха и местни жители. Заразата се разпространява, замърсяването на въздуха се засилва и в такава среда да провеждаш маратон е повече от неуместно. Полумаратонът е първото значимо събитие в Делхи от началото на пандемията. Да, случаите на COVID се увеличават в Делхи, но съм щастлив, че това събитие разчупи не само спортния, но и цяло живота в Делхи. То доказа, че трябва да свикнем да живеем с вируса, докато се появи ваксина. При мъжете и жените победители са етиопци. Паричната им награда е 27 000 долара плюс 10 000 долара бонус за поставения рекорд на трасето от 21 км. И отново към COVID-19, но от едни по-различни гледни точки. Учени предупреждават, че работата от вкъщи започва да става опасна. Изследователи от британския институт УЛФ са установили, че липсата на отговор кога пандемията ще приключи води до тревожност, а оттам и до повече депресии. Общуването с колегите през интернет пък се оказва в пъти по-изморително за служителите. Цялата среда ми е позиционирана на кухненската маса. Това е архив. Стефи през март при първото затваряне на офисите и втория ден на работа от вкъщи. Докато водим това интервю, предполагах, че и двете деца спят, но малко преди да започне, както се събуди, дойде при мен и така направи ми гердан от сламки. 9 месеца по-късно, вероятно е рекордьор по гердани от сламки. Но този път я намираме далеч от лаптопа, навън. Метафорично казано, циркът е пълен. Този режим на работа от вкъщи се натрупа на всеки. И психолозите забелязват това натрупване. Разказите, които чуват, са на хора, стигнали предела. Всички те започват с не мога. Не мога да се справям с работата вкъщи, не издържам в едно и също пространство. Не ме интересуват парите. Махам се, напускам и искам просто да изчезна. Това има своето обяснение. Този ноември е повторение на март. Това е като да получиш наново тежка диагноза и вече да нямаш сили да се справиш с нея. Питаме Стефи, кои са топ 3 на най-големите трудности в работата онлайн. Среща с колеги. И учени от британският South Bank University са го доказали. Енергията, която изразходваме, за да върнем няколко имейла, е много по-голяма от тази, която изчерпваме, когато просто отидем до съседното бюро. А умората вкъщи си има научно обяснение. По-малко светлина, по-малко мелатонин, повече безсъние, повече тревожност, по-слаба концентрация и мотивация. За всеки човек има няколко изхода от тази верига. Да се опита да направи една графика в кои часове от деня е най-продуктивен, кога се уморява. И когато направи едно такова проследяване в рамките, да речем, на една седмица, той ще знае кога най-добре работи и кога се чувства най-уморен. И кога да изключи компютъра. Във фирмата на Стефи са измислили свой начин да напомнят, че работният ден трябва да свърши. Бирени партита, квизове, различни онлайн събития, те маркират точно това. Сега не е време за работа, сега е време да направим нещо за себе си. Стефи го прави, като излиза достатъчно често в природата и достатъчно упорито си повтаря, че и това ще мине. Затварянето на моловете и животът по време на пандемия принуждава все повече хора да пазаруват онлайн. Расте броя на тези, които за първи път се престрашава да опитат този вид търговия. Най-често потребителите се оплакват от проблеми с доставката, сигнализират от Асоциация Активни потребители. Здравейте! При други обстоятелства разминаването тук щеше да бъде доста трудно заради големия брой хора, които обичат книгите. В ситуацията, в която се намираме, обаче книгите по рафтовете остават все по-самотни и се радват на вниманието само на най-верните си читатели, които са дошли тук да изберат подарък за себе си или за любим човек. Какви опасности крие онлайн търговията и защо една книга може да бъде най-хубавият подарък за Коледа, разказваме сега.
Да подариш смисъл на някого, това може би е най-добрият начин да му покажеш колко ценен е за теб. Купи една книга, подари я за Коледа, е нашия призив на всички издатели и книготърговци. Голямото семейство на книгата подарък с послание. И служи като наистина емоционален отдушник. Това е един алтернативен свят, в който се чувстваш по-сигурен и по-добър, по-различен. И можем да се откъснем от тревожните мисли, можем и да научим много нови неща, можем да пътуваме чрез книгите, може да се запознаем с нови герои. А тази библиотерапия, която можем да си направим, наистина е важна. Оказва се, пандемията е променила и профила на читателя. Вече не идват хора, които просто се разхождат в книжарницата и търсят място, в което да убият времето или да видят нещо ново. Идват хора, които наистина запълват една емоционална празнина. И през пролетта, и сега в книжарниците поръчките онлайн не спират. Генерално, извън периодите, в които държавата е изцяло или частично затворена, продаваме повече в магазина, тъй като посещението в книжарница, то си е ритуал до декември. Ние всяка поръчка, която получим онлайн преди празниците, ще опаковаме безплатно от нас. Това правим за нашите клиенти. Освен предимство, обаче пазаруването в интернет крие и рискове. За да се хабят по-малко нерви от Асоциация Активни потребители, съветват хората първо да сравняват продуктите. Винаги сме съветвали хората да следват народната мъдрост 10 пъти мери, един път режи. Голямата грешка на много хора е, че като видят нещо бомбастично, нещо много намалено, така добре звучащо, веднага бързат да го купат. Впоследствие се оказва, че всъщност са намерили кукичка. От активни потребители напомнят още на тези, които нямат натрупан опит в интернет търговията, да се допитват до по-опитните и едва тогава да пазаруват. Над 40 тона отпадъци бяха изнесени днес от лесопарка Липник край град Русе. Гористата местност с езеро, любимо място за разходка на русенци, се оказа и предпочитано място за изхвърляне на строителни материали, автомобилни гуми, пластмасови бутилки, дори и джибри. Инициативата беше подета в социалните мрежи и набра немалко последователи. На първия призив на Иванка Георгиева в социалната мрежа откликнали трима души. При втората акция доброволците станали 11 и от кметство Николово се включили с два трактора. Сега и от община Русе докарали камион и доставили чували. Страшно много строителни материали има. Фърляца, букуци, харти, пластмаси, стъкла. В момента сме изхвърлили вече две ремаркета на тракторите и камионът е пълен. Ще чакаме сега да го изпразним, за да дойде пак на ново, защото има доста строителни материали изхвърлени. Днеска намерихме и забалени на машина явно, са забалени джибри. Огромни количества джибри явно от някой винзавод или не знам. И даже си мисля да разберем кой произвежда наоколо вино, за да отидем да го посетим и да му кажем, че не е хубаво в природата да се изхвърлят буклуци. Свилен Николов е довел и кучето си Арес, да съчетае почистването с разходка сред природата, както за него, така и за домашния любимец. Имам помощник, той търси, аз го взимам и го фърлям. Шишета повечето, гуми, както виждате, хартия, всякакви отпадъци. Няма отговорни хора, които да пазят това. Трябва да хори се подир някой. Всъщност това е провокирало и Иванка Георгиева да подеме инициативата за почистването на лесопарка. Често идвало да се разхожда и да си пълни вода от чешмите, но преди месец и половина влязла по-навътре в гората. И бях възмутена до ента степен от това, което видях. Няма как, няма кой да го изчисти. Просто трябва да започнем от себе си. Хората казват, ама не, аз не съм го хвърлял, какво ме интересува. Да, ти не си го хвърлял, но ти живееш тук и сега. Направи го за твоите деца, за себе си. Белият дроб на Русе наричат някой лесопарка Липник. При хубаво време, а дори и в мъгла, тук идват много хора. Особено сега, когато заради пандемията от коронавирус ни призовават да си ограничим контактите. Призовавам всички хора да се събудят, да не са стресирани, да излизат сред природата, да не седят с маски вкъщи, защото чистия въздух, всичко това ви зарежда. А доброволците казват, че ако се наложи, пак ще дойдат да почистват. Но се надяват следващия път повече хора да се включат, а буклуците да са в пъти по-малко. Още теми по света у нас след секунди. Вижте какво още сме ви приготвили в предаването днес, а веднага след това е прегледа на социалните мрежи. Денят започва в понеделник.
Какъв е бюджетът за до година между антикризисните мерки, социалната подкрепа и помощта за бизнеса? Прогнозата на икономистите. Предупреждение за лошо време в част от страната. Готови ли са снегопочистващите фирми и подготвени ли са шофьорите за зимни условия? След въвеждане на новите мерки, как ще работят в туристическия бранш и какъв зимен сезон очакват? Какъв въздух дишаме и кои са мерките, които ще подобрят качеството му? След пожара в емблематичната къща Шапкарева на булевард Скобелев, каква е съдбата на други сгради в София, които са оставени да се рушат? Едно от нещата, които ще следим в днешния ефир, е замърсеността на въздуха, защото миналата седмица станахме свидетели на това колко е той мръсен в някои градове на страната, в София, Перник, например. Та в преки включвания малко по-късно и с актуална информация, разбира се, тази тема ще коментираме и в предаването. Вие пък може да я коментирате на нашата Facebook страница и да задавате вашите въпроси. Деня започва БНТ. Последвайте ни и в Instagram. И казвам всичко това, защото именно с нещо, което прави впечатление в последните дни, ще започнем като сюжет в София. Симона Попова публикува тази снимка. Разиграва се в Надежда, квартал Надежда, където ставаме свидетели на поредното горене на отпадъци най-вероятно. Впрочем, именно Надежда беше един от районите с изключително замърсен въздух в последните дни. Допълнително тази ситуация, знаете, се утежняваше от мъглата. Започнаха и проверки на столичната община за изгаряне на такива опасни отпадъци, на нерегламентирани сметища и разбира се в къщи и в домове. Ще видим малко късно проверките, какво са установили. Да, на мен ми е интересно какъв ще е резултат. Аз, ако не се лъжа, и Павлово е сред районите в столицата, които традиционно са с най-мръсен въздух. Сега обаче социалните мрежи предполагам, че ще се напълнят с снежните покривки на фона на тази мръсотия, която виждаме и дишаме най-вече, за съжаление. Така че и такива ще може да покажем, може би, утре. Ако нашите зрители имат, могат да изпратят и такива снимки. Тук, защото тук един колега оператор да се пошегува, няма да покажем с някакво, някой не го е видял още. Изпращайте ни такива клипчета, може да ви покажем. Ако ви изненадал снега отново, да. Следващото, което аз реших да ви покажа за днес, е от етюдите на София. Нещо много приятно. Докато обществото се цепи на за и против новите мерки, децата ни показват как се действа. И виждате снимките, които всъщност изникват постоянно на стената на Центъра за медицинска помощ на Сточна гара. Рисунки, описващи какви са лекарите, които се борят за живота, за всеки живот герой. Част от снимките, които виждате, са на децата на четвърта група от 79-та детска градина Слънчице в София. Не е много това, което се направи. Огромно е. Наистина е огромно, да. Нещо хубаво наистина. Децата са онези, които с най-чистата енергия на света можем да кажем. Могат да кажат благодаря и обичам те. И това е един такъв жест, който медиците ни в момента имат нужда. И малко коледно настроение. Като споменахме снега, наближава и Коледа, така че духа вече е пред Народния театър, немския коледен базар. Вече посреща посетители с греено вино, вуршчета, традиционния щолен, меденки. Сега твърде е рано, ако не сте закусили, може би не е много подходящо да ви чета всичко това. Но това е една публикация, която може да видите на нашия сайт с доста богат снимков материал. Така че предизвика много дискусии изобщо защо се организират такива коледни базари. В Европа на немалко места бяха отменени. Да, но полицаите пак следят дали се спазват мерките. Само да върна към темата с мръсния въздух. В цял свят казват, че замърсяването е намаляло, само ние сме наобратно. Винаги ние сме наобратно. Само тук се покачва. Ние показахме преди малко от Делхи как стоят нещата. Там дори си направиха състезание, въпреки лошите метеорологични условия. Там вали. Да. Надяваме се, че все пак тези базари от една страна, разбира се, се дава добро настроение, от друга страна се спазват всички мерки в тях. Не се консумира. Да, ходи се с маски в базарите. В интерес на истината, ако влезете в някои от супермаркетите, ще видите опълченците на Шипка общо взето. Там е голяма битка. Голяма битка, хиляди хора. Има зелени коридори, само да кажем, които вече са променени.
За пазаруване, да. Зелен коридор? Чакай час. От 8:30 до 10:30 сутринта. А в този зелен коридор? Са за възрастните хора, зелените коридори. Само толкова. Да. След обяда вече ние можем. А след това свършим работа и отидем. Да. Моля? Възрастните хора след това могат ли да ходят? Защото масово виждам. Юлия, моля те, отговори на тези въпроси. Не могат да ходят. Ами, всички брифинги. Ами тук задавам въпроса. Тогава е безмислено. Защото те могат да ходят в нашите часове, а ние не можем да ходим в техните. Задаваш много въпроси рано сутрин. Давайте нататък сега. Да, неща. Друго предаване. Трябва да отиде на един брифинг на националния оперативен щаб, да го пуснем и за да се зададе всички въпроси, бъде интересно. Наистина нататък към сюжетите, за да може наистина да коментираме всичко интересно, което... Това е нощ на Варна. Тя все пак е учител. След мерките, виждаме морската ни столица по начина, който рядко виждаме. Нямат така, че да. Трябва да се създадат суми коренно настроение. Колкото е красиво, толкова е и странно, като виждаме по един човек, виждате, наистина няма хора. От една страна, очевидно, се спазват мерките. Но... Ама аз не виждам каква е толкова тая подрама. Сега няма хора, няма такова, някакъв апокалипсис жесток. И ние ще го преживеем тук няколко месеца, няма да има хора. И по-бързо, да. Голяма работа сега. Няма хора, няма настроение, няма молове. Няма, ще умрем без молове. Как ще си изкараме годишното парти. Така. Ма няма и парти да имаме за нова година. И парти няма да има за нова година. Тъма няма да готвя на бъдни вечер, защото винаги аз съм с готвенето, с тенджерите, с тавите. От сутрин се започва едно. Ама ставам в 7 часа вече да приготвям, да нарязвам, да такова или вечерта. Аз съм скапана и те пристигат хората. Аз съм наготвила 12-13 манджи, нали? Ема, къде ти е коледния дух? Няма коледен дух на татъка. Чар, има своя уют. Просто не се подхожда така, не дей. Може би на тази снимка единственото, което положително може да кажем, е, че ще спестим пари от грим, прическа и рокли. Но... Ще компенсираме за костюмите. Да, така, че... да, но пък иначе добро настроение. Вероятно на тази маса са те виждали, по принцип. Така че винаги можеш да спестиш. И в най-добрите, и в най-хубавите ти моменти. Все пак си с най-близките ти хора. Точно така. Освен това, аз имам имен ден на Коледа, обожавам този празник и никой няма да ми го отнеме. Точка по въпроса. Давайте нататък. Покани ни тогава. То не сте канили имен ден. Да, окей. Ние какво ще пристигнем в Перник и къде живее Христина, така ли да кажем? Може би в Стара Загора. Оставяме тази въпросителна. Ще видим. Хайде сега малко сняг, нали, защото няма как да не покажем сняг. Еми да, не от нас, но очаквайте скоро. Не. Настройте се. Не. Не, това е пак от Но от Русия ви пускаме малко кадри. Ай, така това да... вече е сняг. Това е нещо със снежинки. Ловени във въздуха. Пак сме на обратно. Да. Много добре. Да си добре, гледаш снега, обаче и така този е от прозорец. Е, с такъв сняг едва ли ще стигнеш до Стара Загора? Там няма такъв сняг такъв никога. Сняг. Ама тя по магистралата. Да, а те почистват много добре. Знаеш, да, топ. Въобще... Да. Топ. Тук не се вижда точно къде е пътя, къде е по автомобилите, може горе-долу да се ориентираме. Просто, че ти не можеш да изчистиш колата от толкова сняг, ако има. Дайте нататък следващата картинка. Ама той въобще се опитва към мен да върти разговор, как съм се почистила. Япония, погледнете като картичка. Значи, видяхте какво е в Русия, вижте сега в Япония. Ми хубаво е. Само да кажем, че Ангела Меркел препоръча и призва всички курорти зимни да се затворят сега заради пандемията. Да, ще видим дали ще някой... Ще сезон също. Да, ще коментираме тази тема малко по-късно в нашето предаване. Как реагираха на тази... на това предложение нашите против, бодилери. Заеди против, ето. Хората така, може да гласуват. Сметка на това, Сицилия, погледнете какво се случва, тайфун мина през тях. Има жертви. Да, трима за сега. Ние това видяхме в новините, като за репортаж. Да. Изненадал ги, въпреки предупреждението, видяхме какви... поражение има. И това не е толкова далече, все пак е на нашия континент. Ако видим следващите снимки, съм ви подготвила и едни, не знам дали ще ги видим. Не, и това не е. Да, това е също една красива снимка. Това се случва над София. В смисъл долу, нали, Мордор си остава. Обаче отгоре е доста хубаво. Малко съм объркала реда, исках да ви покажа. Ами добре, де. Исках да видите ни, за съжаление,
горски пожари от Австралия, нали? Докато у нас тук вали сняг и така, пък в Австралия вече е сезона на горските пожари, но ще ви ги пусна следващия път. Добре. Ще ги погледнем в следващите дни, защото, за съжаление, там наистина всяка година се случва такива нещо. Забавно искахме да ви покажем. Информация за глупави въпроси 3 лева, а пък за всички дрехи за поправка се приема добре почистени и изпрани. Хората вече очевидно им е омръзнало от въпроси, свързани с коронавируса, например. И даже си изискват и такса за това. Казвам го, защото вече ставаме свидетели на много места с подобни бележки, или че темата за коронавируса е забранена. Работите ли сега или не работите заради мерките, също е забранен въпрос. Та може би в тази посока и тук. Точно така, имаше едно кафене в Италия, което наскоро обяви, че не приема клиенти, които ще говорят за коронавирус, така че тази тема на входа на заведението абсолютно се забранява. Ако искаш. Такава бележка въжеше и за пресконференцията на генерал Мутафчийски по едно време. Каква бележка? Ама, айде да не коментираме кои въпроси са глупави, защото това всеки си задава нещо, което го интересува. Какво означава, какво за някой може да е глупав, ама за мен, аз ако го задавам този въпрос, значи ме вълнува. Ти ми отговори качествено, с твоя си капацитет. Какво означава глупав въпрос? Няма глупав въпрос. Казва, че няма. По-скоро глупави отговори, може би. Абсолютно съм съгласна. Така е. Аз не съм, да съм наобратно. Ти винаги, да. Но не сега ще покажеш нещо отново, като почет за Марадона. Да, точно така. В Аржентина отдадоха почет отново на Диего Армандо Марадона, на матча между Ривър Плейт и Росарио Сентрал. Виждате как се наредиха футболистите. В началото на клипа се видя в формата на неговата буква. Първа буква имаше, след това в формата на десятка. Поглеждаме към другите клипове, които сме подбрали по тази тема. Лионел Меси вкара гол в матча с Осасуна, след което празнува точно както празнува Диего Армандо Марадона. Кое е интересно за тези две снимки? Всъщност, ако дадем малко по-напред, ще видим един много интересен кадър. Той е стар. Окей, тази снимка е от самия мач с Осасуна, след като под неговата фланелка е тази на New Old Boys, New Els and Old Boys. Родния клуб и на Меси, и в крайна сметка и Марадона играл в него, но ще погледнем по-натам, в следващата карта, така снимка. Много интересна фотография, защото това вдясно е Лионел Меси, който е жонглирал на почивката на този мач, в който Диего Армандо Марадона играе за New Els and Old Boys. И в крайна сметка той вкарва този емблематичен гол, за който вчера, всъщност и вчера и онзи ден, се говореше много след матча между Барселона и Осасуна. Той беше във вчерашния ден всъщност, който беше подобие на този на Марадона в онзи матч, в който Меси е жонглирал на почивката, 6-годишния Меси. Сега 27 години по-късно Меси отдаде почет на голямата аржентинска легенда, носейки тази фанелка. Точно копие на онази, която е носил на практика Диего Армандо Марадона. Поглеждаме още по-напред, за да видим какво сме подготвили. Това са кадри от матч, всъщност това е снимка, на Бока Хуниорс. В долната част ще забележите, това е дъщерята на Диего Армандо Марадона. Имаше една много интересна снимка, как Диего Армандо Марадона заедно със своята дъщеря са били в тази ложа, и сега тя, когато е сама без него. Разбира се, това, което е изписано на този трансперант, означава, че Диего е вечен или е безсмъртен, както искате може да се преведе. Да продължим напред. Има много теми, които може да се коментират за Диего Армандо Марадона. Ето това е един от интересните кадри. Опитал се през 1984 година да помоли, всъщност то е описано тук, помолил е Наполи и ФИФА да се организира един мач за болно дете. В крайна сметка това е било отказано и Марадона е взел нещата в свои ръце. Организирал е този мач на един терен в близост до жилището, където живее това всъщност детенце. Не знам дали е момченце или момиченце. Но станал е хубав мач, защото имало 4000 зрители на този двубой. Така че още един път, както си говорихме и онзи ден с Румен Пайташев тук в нашето студио, той се включи по телефона. Народен човек е Диего Армандо Марадона, което е показателно и за любовта, която има от страна на всички аржентинци към него, както и на хората, които са от Неапол. Искам да завършим темата с нещо по-забавно и нещо по-интересно, за да завършим и социалните мрежи, защото виждаме, че времето ни притиска. Да. Малко по-напред в линковете, една публикация на Антуан Гризман след негов гол. Ето я.
Неговото детенце как празнува, след като Антуан Гризман вкара, много е сладурско, така да го нарека, поне според мен. Много е симпатично. Да. Следно се гледа, да. Антуан каза, че няма да се пострижа, защото неговата жена и детенцето му харесва дългата му коса. И вероятно детето си играе с неговата коса. Горе-долу. Същата е. Добре. Нека да приключим наистина така, за да може сега с теб да продължим към спортните новини. Останете с нас. Денят започва в понеделник. Какъв е бюджетът за до година? Между антикризисните мерки, социалната подкрепа и помощта за бизнеса. Прогнозата на икономистите. Предупреждение за лошо време в част от страната. Готови ли са снегопочистващите фирми и подготвени ли са шофьорите за зимни условия? След въвеждане на новите мерки, как ще работят в туристическия бранш и какъв зимен сезон очакват? Какъв въздух дишаме и кои са мерките, които ще подобрят качеството му? След пожара в емблематичната къща Шапкарева на булевард Скобелев, каква е съдбата на други сгради в София, които са оставени да се рушат? Добро утро, уважаеми зрители, на онези от вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Няма как, знаете, в последните дни и седмици коментираме ситуацията с COVID-19 в нашата страна. В днешното ни предаване по-скоро ще погледнем към последиците след нововведените нови мерки, свързани с и ограничения на бизнеса. Но преди това, каква е ситуацията с COVID-19 в Китай, там откъдето всичко всъщност започна? От Шанхай включваме Димитър Владиков, директор на българското училище в Шанхай и преподавател в университета Джао Тонг. Добро утро, господин Владиков. И така, как стоят нещата с разпространението на вируса в страната? Нека с това да започнем. Има ли нова вълна? Готвите ли се за такава? Добро утро. Здравейте от Шанхай. Положението в Китай, специално в тази част, където се намира Шанхай, е нормално. От последните няколко дни Шанхай е доста гореща точка в Китай, защото бяха открити 6 нови случая на коронавирус. И това беше нещо изключително тревожно, тъй като Китай доста време успяваше да запази така наистина под контрол цялата ситуация без нови случаи. И когато се изведнъж се появиха 2-3, след това още 2 случая, 6 случая бяха така изправили на ногти властите и дори имаше готовност да се затвори един цял град като Шанхай. За щастие това не се случи, затвориха само отделни квартали, там където бяха локализирани тези 6 нови случая на коронавирус. И сега за сега тези мерки дават така готовност и полза, така че да не се разпространява по-нататък. Тъй, накрая мога да обобща, че положението е под контрол. Хората си носят маските, но освен това няма някакви драстични ограничения, така както чувам, че е в България. Нека да поговорим наистина малко повече за тези мерки, защото казвате, при 6 случая дори са се чудили властите дали не затворят Шанхай. Тук при много повече на ден в България все още продължава дебатите да се затваря или не. Да, въпросът е доколко мерките са важни, за да се ограничи тази зараза. Как Китай се справи? Държавата ли се справи или обществото? Аз доста често съм си мислил защо не може да се сравнява Китай с България, просто защото тук правителството налива много-много пари в тези мерки. Всяка една карантина, която е 2 седмици, се поема от държавата. Тестовете, PCR-тестовете също поемат се от работодателите и са част от здравните застраховки, които всеки един притежава тук в Китай. Това е доста голяма разлика от България.
не мога, искам и се, но не мога да повярвам, че българското правителство ще успее да налее такива огромни финансови средства в здравеопазването, за да се справи по този начин с ситуацията. А дисциплината, къде е тук разговора за дисциплината? Има ли в Китай, например, изобщо дебати за и против маските? Нещо, което в Европа и България е много често се среща. Няма как да се случат такива дебати. Дори човек да иска да се оплаче някъде за това, че трябва да се носят маски в градския транспорт и в някои от помещенията, където се събират много хора, няма как да се оплачеш, няма как да се оплачеш срещу правителството, няма как да се оплачеш срещу тези мерки. Така че тук това не стои на дневен ред, просто човек и да иска да се оплаче, няма как, но от друга страна китайците са много дисциплинирани, те безусловно вярват в тяхното правителство, така че това дори не им минава през ума да свалят маските или дори да протестират за да не се носят такива маски. В крайна сметка тези ограничения не са чак толкова големи, ако се замислим. Дори носенето на маски, един човешки живот да спаси от тази пандемия, то си заслужава това носене, така че наистина за мен е странно защо в България и Европа има такива дебати да се носят или не. Ако наистина помага, нека да бъдем солидарни един с друг и да ги носим, защо не? Да, това, което казвате всъщност и едно от мненията, които чуваме в Китай, това всичко е възможно, демократична Европа не съвсем. Нека обаче да поговорим и за ваксината. Има ли наистина такава, която вече се прилага и доколко е ефикасна тя? Аз бях голям оптимист преди няколко дни за това, че китайците ще успеят да направят ваксина. Защото тук и по телевизията, и в различни така форуми се говореше, че ваксината е на последен етап от четирите етапа на тестване. Те са в момента на четвъртия, последния етап на лабораторни тествания. Какво забавя ваксината? Първо, защото няма много случаи, на които да се приложи такава ваксина. А за да бъде успешна, знаете, че тя трябва да се тества на колкото се може повече хора. След като няма много заразени случаи, няма как тези хора да се появят и да се тества ваксината върху тях. Това е едното. Другото е, че все пак говорим за лабораторни тестове и тези резултати не са оповестени по медиите. Тоест, обикновените хора няма как да знаят наистина на какъв етап е тази ваксина. В последните няколко дни, включително и днес, се чуват мнения, че всъщност този вирус няма да си отмине така лесно, както всички се надяваха и очакваха. Аз лично, понеже не съм се прибирал в България тази 2020 година, искрено се надявах лятото на следващата година да успея да се прибера. Днеска ми казват, че много е вероятно това да няма възможност да се случи, т.е. Китай да не отваря границите дори лятото следващата година, най-малкото за да се запази тази ситуация, която е в момента в Европа и в Америка. Има много нови заразени всеки ден. В Китай това не е така. Разбирам. И може би аз, ако съм на тяхно място, също бих постъпил по този начин. Кажете ни, моля ви, как протича учебната година и доколко пострада образованието, нещо, което също ни е важно и в нашата страна. Онлайн, беше ли обхванато всичко? Как се организира в момента учебния процес? Това е една наистина по-приятна тема, по която ми се иска да поговорим. Образованието в Китай беше затворено началото на миналия семестър. Говорим за февруари и март месец, когато беше големия бум на епидемията тук в страната. Постепенно в края на март месец започнаха провинция по провинция, училище по училище да отварят. Първоначално децата бяха задължително с маски в училище, през чин и през място да не са много близо едно до друго. Постепенно, след като ситуацията мина под контрол, маските отпаднаха, не са задължителни в момента в училищата. По-голяма част, да не кажа, всички училища в страната работят нормално. Аз работя на две места и в двете училища децата са без маски, на чиновете са по двама, така че поне от тази гледна точка образованието не пострада. Тоест децата си отиват всеки ден на училище, преподава се така, както беше и преди пандемията. Някои от университетите, както вие споменахте, Джао Тонг, Фудан и други, са затворили единствено за чуждестранните студенти, които не могат да летат обратно в страната и да се приберат.
но има такива преподаватели, които успяха да се приберат от Европа в Китай и те са си тук и преподават. Тоест онлайн обучение, дистанционно обучение има само за част от чуждестранните студенти. Всички останали китайски студенти, те, които не са в университетите и които са в гимназии и училища, те си ходят нормално на часове и учебния процес върви наистина много нормално. Добре. И така както би трябвало да бъде в целия свят. Много ви благодаря за това включване в деня започва. Димитър Владиков, директор на Българското училище в Шанхай, преподавател в университета Джао Тонг. След малко ще продължим с темата COVID-19, но разбира се от гледна точка в нашата страна и бизнеса. Сега една история от Сапарева баня. Там с 30% са намалели резервациите в хотелите. Някои от по-големите хотели ще затворят след новите мерки, които са в сила, знаете, от петък вечер, защото ресторантите им няма да могат да работят. Къщите за гости обаче няма да се сблъскат с тези проблеми, защото повечето от тях не предлагат изхранване на гостите. Къщите за гости в Сапарева баня са предпочитани, защото според хотелиери те са безопасно място за отдих. Стаите не са много и в тях могат да нощуват от 8 до 15 души. Къщите за гости са едни от най, така да кажем, чистите и спокойни места, защото ние не предлагаме изхранване, нямаме ресторанти, ние имаме обособени кътове, да кажем кухня, барбекю, където хората могат да си приготвят сами ястията. Ние поемаме почистването и дезинфекцията на помещенията, очакваме и те, ако имат грипоподобни симптоми, да не ни посещават, за да може всичко да е спокойно. За да не затворят базите си, управители на по-големите хотели обмислят как безопасно да изхранват туристите, които са избрали да нощуват при тях. Изцяло ще преминем към услугата Room Service, т.е. гостите ще се хранят в стаите. Няма да съкращаваме за момента нашето меню. Всяко едно от помещенията трябва да се обособи с такъв кът за хранене, защото трябва да предложим максимално удобство на гостите. Отделно ще предложим отстъпка от, нашето меню на ценова. Ще сложим по-голям брой комплименти в стаята. Освен, че в хотелите ще бъдат затворени ресторантите, гостите няма да могат да ползват и част от другите услуги за отдих и развлечение. Няма да работи нашия ресторант, няма да работи и лоби бара, няма да работи фитнеса на хотела и парната баня и всички съоръжения всъщност, за които има влага. Което значи, че спа центъра ще остане, въпреки че ще бъде с намален брой съоръжения. За последния месец от бранша отчитат както спад на резервациите, така и увеличение на отменените такива. Като голяма част от доводите за канцелации са или контактни, или болни гости, или пък оплашени такива, които се страхуват, но наистина се наблюдава такъв спад и аз мисля, че тенденцията ще остане такава да падат резервации. Хотелиери от Сапарева баня казаха, че за сега не смятат да освобождават от работа персонала си. Притеснени са обаче да не се стигне до пълно затваряне, ако мерките за безопасност срещу коронавируса станат по-драстични и останат за по-дълго време. За коронавируса и за бизнеса след малко в предаването, а сега към тема, която ви обещахме в самото начало. Отново към мръсния въздух, зимата дойде, знаете, аз с нея и един вечен проблем за София, но и не само, познават го и в Перник, и в Русе, и в Гълъбово. Честотата на въздуха или по-точно мръсния въздух, който дишаме. Защо? Ситуацията в столицата ще обобщим сега с Лорита Радева, председател на Комисията по околна среда към Столичният общински съвет. Здравейте, госпожо Радева. И така, нерегламентираното горене на отпадъци, отоплението на твърдо гориво, трафикът, с кое трябва да се започне, за да спрем да си говорим за колко мръсен е въздуха в София? Всъщност с всичко, което изброихте, защото ефектът от замърсяването на въздуха се калкулира от всички тези дейности, които споменавате. И продуктите от битовото горене, и замърсяването от транспорта, и наличието на суспендиран прах във въздуха. И затова са комплексни мерките, които се прилагат. А иначе отношенията, които ние в момента изграждаме с гражданите на София, са за това, че Столична община всичките тези свои мерки може да приложи само тогава, когато се работи в сътрудничество с гражданите. И все пак, кой е най-големият замърсител? Можем ли да кажем? Съгласно последното изследване, което е на разположение и на гражданите, беше публично представено, около 60%, това е изследвано Националния институт по метеорология и хидрология,
най-голямото замърсяване, около 60%, се дължи на продуктите на битовото горене. Затова и там са насочени усилията с двата проекта на Столична община за подмяна на печките на твърдо гориво на 55 000 домакинства, които в София се отопляват в зимния сезон с дърва и въглища. С два проекта Столична община осигури безвъзмездна подмяна на възможност за безвъзмездна подмяна на 20 000 домакинства, за да преминат те на по-екологични форми на отопление, като пелети, като газифициране, като електрически начин, отопление с електричество. Тези усилия продължават. Към този момент около 6 000 домакинства са заявили своето желание да се присъединят към програмите на Столична община. И аз благодаря и на възможността и през вашето предаване да апелирам към гражданите на София да станат част от този процес за подмяна на старите печки и по-екологичен начин на отопление. Какви са критериите, за да може да се кандидатства по тази програма и да се подмени старата печка? Основното изискване е хората да са собственици на жилищата, в които живеят, да заявят това свое желание. Във всяка една районна администрация има обучени служители на Столична община, които ще предоставят всички документи, необходими за този включването в този процес. Разбира се, много е важно желанието да имат гражданите, за да се включат в нашата програма, да попълнят необходимите формуляри. И в следващите месеци с екипи на Столична община, които включват и технически лица за оценка на състоянието на жилищата и преценка какъв тип отоплителни уреди е възможно да бъдат подменени, те могат да бъдат част от тези програми. И нещо друго, което също беше предприето и друга мярка от Столичната община, беше поставянето на филтри на комините. Колко домакинства в София го направиха и този сезон това възможно ли е? Към този момент продължава този процес. Над 500 комини филтри са поставени. Те касаят тези домакинства, които няма да имат техническите възможности или не съответстват на изискванията на програмата за подмяна на техните печки. И по този начин присъединяваме и тях към усилията за намаляване замърсяването на въздуха. Около 80% от продуктите, които са замърсяващи околната среда, се пречистват с тези комини филтри, като София, Столична община, осигурява поддръжката и монтажа на филтрите през отоплителния сезон, което дава възможност също да получим от тяхното монтиране принос към намаляване на замърсяването на въздух. Що се отнася до трафика? Защо и кога се възползва столичанина от така наречения зелен билет? Вече имахме завишени норми на замърсеност предишните дни. Зелен билет беше ли пуснат и защо? Зелен билет не беше пуснат и това е свързано с нормите, които трябва да съществуват в града, за да могат да може да се приложи мярката зелен билет. Тя е свързана с това на две от станциите на автоматичните станции на Изпълнителна агенция по околна среда, с които се извършва замерването на замърсяването на качеството на въздуха в рамките на едно денонощие да са показанията да са 200 на 200 микрограма. Но така или иначе имаше много замърсен на въздуха. Призовавахме и ние, и вие гражданите да се качат на метрото или на автобусите на градския транспорт. Все пак един такъв жест не беше ли нужен, за да се овладее ситуацията в предишните дни? Това е и намерението, което предстои да влезе за обсъждане в Столичния общински съвет, да се намали границата от 200 микрограма, които са в момента на две станции, на 150 микрограма, като по този начин се надяваме да отговорим на очакванията на гражданите. Но позволете ми да кажа, че това да се повозим безплатно на метрото или на цената на 1 лев не е най-важният резултат, който мисля, че можем да постигнем. Отново акцентирам върху факта, че говорим за 60% на замърсяване не от транспорта, от битовото горене. Така че комплексни са усилията. Разбира се, работим за тази мярка зелен билет. Предстои, както казах, да бъде обсъдена в Столичен общински съвет. Аз обаче смятам, че много повечето усилия трябва да бъдат насочени и към битовото горене. Що се отнася обаче до трафика? Все пак аз искам да разгледаме различните мерки, които и през годините бяха предприети, за да видим какъв е резултатът от тях, защото тогава би имало смисъл. Например, мобилните газ-анализатори, които дадохте на КАТ и на пунктовете за технически прегледи, те използват ли се? Има ли ефект от тях реален?
В рамките на съвместните проверки, каквато е моята информация, заедно на Столичен инспекторат с Пътна полиция, те се използват си в един от пунктовете за регистрация на автомобилите. Но аз пак ще кажа, че личните автомобили, разбира се, са замърсител, но аз не го виждам като основен замърсител. 11% е замърсяването от транспорта спрямо данните, които цитирах преди малко. А повече ли ще се мият улиците на София? В рамките на бюджета, който предстои да се приеме така наречената план-сматка за чистота в едно от следващите заседания, всъщност в следващото заседание на Столичния общински съвет ще бъде приета план-сметката. Тя е вече на вниманието и се обсъжда в комисията на Общинския съвет. С 24% се увеличава обхвата на улиците, които ще се мият. Това спрямо базовата 2018 година е значително повишаване. 96 000 декара от града ще се мие с увеличаване на кратностите, увеличаване на обхвата, защото това, което споменах и в рамките на изследването, за което говорихме, част от замърсяването на града е резултат от така наречения суспендиран прах. Едната битка с него, разбира се, условно в кавички, е свързана с повишаване на кръвността на миенето. Другата с програмата, която Столична община осъществява за така наречените кални точки, местата в зелената система, в които хората паркират, после извеждат с колите си праха на улиците. Такива проекти вече се изпълняват на територията на няколко столични района, Красна Поляна, Надежда. Ще включим и останалите Овча купел, ще включим и останалите райони с активността и на районните администрации, за да можем да намалим замърсяването и от пръха, който е по улиците. Част от този разговор обаче са и строителните обекти, по-скоро автомобилите, които излизат от тях. Вие правите ли там повече проверки? Увеличава се броя на тези проверки на страницата на Столичен инспекторат и не знам дали ще успея в момента да цитирам, но дали това е най-важното, големия брой проверки, които са осъществени само в период от началото на месец ноември. Какво показаха те? Над 100, като всичките тези 299 проекти на строителни обекти, проверки на строителни обекти, установени нарушения, съставени 52 акта за установяване на административно нарушение съвместно с Пътна полиция, 66 броя проверки на моторни превозни средства с липсен чергила при транспортиране на строителни отпадъци, земни маси, непочистена ходова част на автомобилите и тук наложени, съставени и наложени административни актове за нарушения. Продължават и проверките съвместно с Изпълнителна агенция Автомобилна администрация. Проверени са 28 броя тежкотоварни автомобила, като са установени нарушения за липса на чергила и тук са съставени 26 броя административни актове. Напомням, че говорим само за периода от началото на месец ноември. Съвсем накратко, на финала на нашия разговор, госпожо Радева, много ви моля да погледнем малко и към до година бюджета за екология. Колко ще бъде той? За да говорим за бюджет за екология, трябва да имаме готовия проект за бюджет. Затова ще спомена само 220 милиона за дейностите за чистота по план сметката, която предстои да бъде приета, да обсъждана и приета в следващото заседание на Общинския съвет. И се надявам, че в следващия наш разговор ще имаме възможност да коментираме вече и бюджета на Столична община, тогава, когато той бъде представен. Добре, благодаря ви много за това включване в деня започва. Разбира се, кани ви в нашето студио, за да продължим този разговор, защото той е важен не само за столичани. Знам, че този проблем е не само в София. И към един друг проблем. Отново бум на кражбите на катализатори отчитат автосервизите в България. На какво се дължи това? И има ли начин да се предпазим? Ще разберем сега от София Цветкова, която е на пряката ни линия. Добро утро, София! Здравейте! Точно така, ръст на сигналите за откраднати катализатори от автомобили отчитат автосервизи и застрахователи. Каква е причината и защо точно катализаторите представляват интерес за автокръците? Ще разберем сега от инженер Георги Илиев, заместник-председател на Асоциацията на българските автогаз сервизи. Добро утро! Първо, нека припомним на зрителите, които може би не знаят, за какво служат катализаторите. Добро утро на зрителите на БНТ. Нека първо припомним за какво служат катализаторите. Това е всъщност устройството по автомобила, което предпазва околната среда. Тоест всичко това, което го коментирахме
коментираме от няколко дни за замърсения въздух. Всъщност, за да предотврати замърсяването на въздуха, именно служи катализатора, а не е просто самоцел. Сега, тук има два момента. Единият при автомобили втора употреба, които масово се продават в България. Катализаторите вече са с изтекал срок на годност и се сменят с така наречените резонансни гарнета, които не вършат никаква работа по отношение на пречистване на въздуха. И другия момент всъщност е тези катализатори, които са годни в експлоатация и съответно биват крадени. Защо се прави това? Естествено, за пари. Катализатор дори втора употреба струва няколко стотин лева. Именно това е предизвикателството за крадците, които се преквалифицираха от автокражби към кражби на катализатори. Рязането на самия катализатор е изключително бързо и удобно. Става за по-малко от 2-3 минути и съответно за това нещо се плаща на крадеца някакви добри пари. Именно това всъщност предизвиква и масовата кражба на катализатори. Всъщност направата има благородни метали, доколкото знам. В катализаторите се съдържат благородни метали от като платина, като злато и така нататък, които са естествено в много минимални количества, но все пак при добра технология за рециклиране, те успяват да ги добият. Основно втора употреба катализатори се изнасят извън България, където има рециклиращи заводи за това. Тези дни говорим много активно и за замърсяване на въздуха, не само в столицата, в цяла България, и като че ли и темата за катализаторите става по-актуална? Темата за катализатор ще стане още по-актуална от до година, от лятото, когато по новата наредба на автомобилна администрация автомобилите реално ще бъдат тествани за изгорели газове и всеки един автомобил, който не отговаря на еконормите, ще бъде спиран от движение, като там обещанията са, че контролът ще бъде завишен. Съответно, хората, които имат автомобили с изхвърлени катализатори, трябва да си помислят предварително, защото това ще бъде една от основните проверки, именно наличие на катализатори, съответно изгорелите газове от автомобила. Имате ли наблюдения от кои автомобили най-често се крадат катализатори? Ами аз ще ви дам пример за този автомобил, който е паркиран тук. Ето това представлява катализатора. Той е доста труден за демонтаж. Този автомобил е стар и при него катализатор е скрит малко по-навътре в двигателния отсек. Съответно, новите автомобили, катализаторите са изведени тук отдолу и достъпът до тях е много лесен и съответно масово в момента се крадат катализатори на по-новите автомобили. Има ли някакъв начин да се спрат кражбите на катализатори? Основният начин за спиране на кражбите съответно е контрола на пунктовете, които изкупуват катализатори. Тоест, ако се секне пътя на изкупуването на катализатори или т.е. бъде авторизирано, съответно ще, не казвам, че ще изчезнат, но поне ще намалеят. Другия начин съветвам гражданите да държат автомобилите си на охраняеми места. Добре, много ви благодаря. Както разбрахме, основната причина за кражба на катализатори е на тяхната направа от благородни метали. Това е от нас, колеги. Хриси, към теб. Благодаря ти, Софи. Кратко прекъсване. Веднага след това ще погледнем и към снежната обстановка в страната. Останете с нас. Уважаеми зрители, снежно е утрото. За онези от вас, които все още не сте погледнали през прозореца, да знаете, предупреждение за лошо време и снеговолежи има днес в Северна и Западна България. От Агенция Пътна инфраструктура предупреждава шофьорите да тръгват с автомобили готови за зимната обстановка. Каква е ситуацията след първата нощ с особено ниски температури и снеговолежи? Ще ни каже сега Боряна Черганова, която на магистрала Струма. Добро утро, Боряна. Добро утро, Хриси. Ти си минала тази сутрин по магистрала Струма. Виждаш какво е състоянието на пътната настилка точно в този момент. Продължава да вали сняг. Снегът вали още от късно с нощи. Подробности за състоянието на пътната мрежа в цялата страна ще ни каже инженер Румен Сачански. Добро утро.
Почистват ли се пътищата? Каква е обстановката? Ами в момента, аз ще говоря за Софийска област, в момента работят около 160 машини на терен в цялата област. Както виждате, от снощи машините ни работят, за да не допуснем тая сутрин да има проблеми по пътищата и да могат хората да стигнат на време за там, за където са тръгнали. Основните магистрали, които стигат до София, какво е състоянието? Магистрала Струма, виждаме, че е отворена, почистен е пътя, магистрала Тракия. На магистрала Тракия снеговалежа е по-слаб, но и там работят колегите. Няма затруднения в движението, за сега нямаме въведени ограничения. Надявам се през целия ден да не се налага да въвеждаме ограничения и за тежкотоварно, и за леко движение. Ако колегите се справят така от почистващите фирми, мисля, че няма да имаме затруднения, тъй като след обяд дават снеговалежа да спре. В момента всички проходи са проходими, разбира се, подчертавам, при зимни условия, така че водачите да тръгват с подготвени автомобили, с пълни резервари, за да не се при някаква ситуация да не изпадат в неудобно положение. Кои са най-трудните места в момента и за почистване? Ами в момента от снощи най-много сняг имаше на Петрохан. Между другото в цялата област вали Софийска сняг. Между 5 и 10 см е снежната покривка. На прохода Петрохан беше най-така критичната точка, но колегите се справят и за сега няма въведени ограничения. Хората пътуват нормално през Петрохан. Каква е обстановката? Има ли заледявания и навявания? Ами, за сега няма навявания. Вие знаете, че синоптиците предвиждат силен вятър, но за сега няма места с големи снегонавявания. Снегорините работят нормално и, както виждате, пътното платно е почистено, но пак подчертавам, водачите да се движат със съобразена скорост при зимни условия, тъй като виждате, че снеговалежа продължава и трябва да съобразяваме с зимната обстановка. Добре, благодаря ви, уважаеми зрители. Около 3000 са снегорините, които почистват в цялата страна към този момент. Пътищата се обработват и с смеси срещу заледяване. Виждате, че снегът тук все още вали. Спазвайте дистанция, когато карате. Това е съветът на специалистите. Повече информация за пътната обстановка можете да намерите и на интернет-приложението Лима на Агенция Пътна инфраструктура. Благодаря ти, Боряна. Бъдете подготвени, ако ви се налага да пътувате. Виждате, че ситуацията наистина вече си е зимна, така че не рискувайте. И всъщност този сняг би била една много добра новина за всички зимни курорти у нас. Може би е такава, но предвид и ситуацията с редицата ограничения, които са въведени заради коронавирус, сега ще говорим за това, ще има ли изобщо зимен туристически сезон и какъв се очаква той да бъде. Тук вече е Румен Драганов, председател на Конфедерацията на българския туристически бизнес. Здравейте, добро утро. Добро утро. Именно с този въпрос, наистина, в друга ситуация бихме казали, започна си вече зимата, заповядайте по българските курорти, зимни. Сега можем ли спокойно го кажем? Да, да. И сега може да кажем, заповядайте по българските курорти. Те не са само зима, сняг, те са бално спа и уелнес, те са къщи за гости, семейни хотели. Въобще имаме добре изградена инфраструктура и тя към днешна дата стои стабилно. Видяхме обаче малко по-рано в един пример, например, от Тесапарева баня, където казва, че някои хотели няма да посрещат туристи, защото и спа центъра им с ограничена възможност да работи, например. Ресторанта да не говорим, той е затворен. Сега всички ние съзнаваме, че сме в някаква извънредна ситуация и тук е важно как може да преодолеем тази ситуация. Аз мога да ви говоря доста дълго време в каква криза се намира български и световния туризъм, от това няма никакъв смисъл. Когато казваме, че той стои стабилно, това е от Института за анализи и оценки в туризма, който е към Университета по библиотекознание и информационни технологии, където ние следиме непрекъснато средата
И мога да ви кажа, че от 19 900 места за настаняване, сега в началото, преди обявяването на това триседмично затваряне, 5228 места за настаняване са работили, толкова са били в търсачките, които активно предлагат продукт. За нова година около 3200 от тях са ангажирани. И така че туризъм по някакъв начин работи. Ако отутре се възстанови обстановката, ние сме в пълната възможност тези заведения, които са работили миналата седмица, да продължат да работят. Ние сега сме извън сезон, слаб сезон. Никога в началото на декември не сме имали някаква особена заетост на леговата база. Но ние все пак правим и вие правите прогноза, ако до 21-ви продължат мерките. Ако и продължат и след това и Коледа и Нова година, как ще се случи? Вижте, ние не работиме с ако. Нали, в последна сметка, ако се случи някаква катастрофа, тя ще изведе туризма от неговата стабилност, в която се намира в момента. Тоест, в момента всичко е възстановимо. Възстановими са хората, които работят, независимо от това, че те ще получат едно съвсем минимално възнаграждение за този период на затварянето. Това възнаграждение въобще не може да покрие разходите на инвеститорите, които предлагат самите заведения, защото там има наем, има издръжки, има такса смет, която или такса битови отпадъци, която никой никога не е намалявал. Тоест, ако някой трябва да стане собственик на туризма един хубав ден с всички тези кризи, това са фирмите за сметопочистване. Но именно за това, господин Драганов, сега ние чуваме от бизнеса, т.е. от хотелиерите, точно това ние ще трябва да имаме, да продължаваме да имаме разходи без почти никакви приходи. Тогава как ще се оцелее в тази ситуация? Ще се оцелее. Значи, вижте, цялата суперструктура и инфраструктура на туризма стои запазена. Удара, който е, той е голям и той е икономически удар. Значи, освен пандемията, и ето сега всички ние сме съгласни с това, че трябва да стоим вкъщи, за да може да подпомогнем лекарите и тяхното натоварване. Но в същото време това, което се задава, е икономическата криза. Хората и тези, които са работодатели, и тези, които са работници, са силно притеснени. Те са обезверени и те не знаят какво е тяхното бъдеще. Няма кой да го каже. От друга страна има вече психическата криза, тъй като много от работниците също са в безпътица. Те имат деца, имат възрастни родители, те нямат средства. И стои въпроса по какъв начин ще оцелее. Така че задачите са много неизвестни и заради това се създаде тази Конфедерация на българския туристически бизнес. За да работим в някакво направление. От една страна ние виждаме огромното изоставане на бизнеса. В последните години бизнесът беше оставен на 208 организации, абсолютно разпокъсани, без никакъв шанс за обединение, някакви битки вътре между тях. И това беше системата Раздели и владей, която се изповядваше от предишния министър на туризма. Ние многократно сме молили с закон структурно да бъде създадено някакво представителство на тези, които са категоризирани с закона за туризма и тези, които са регистрирани с закона за туризма. Защото сега виждаме, че страдат хотелиери, ресторантьори, туроператори, туристически агенции, екскурзоводи, планински водачи, ски учители, всички, които са засегнати от закона за туризма. Тоест, вие сега предлагате решение с тази организация или по-скоро ще поставите проблемите и ще питате кой как ги решава? Ние ще питаме кой как ги решава, защото тези, които са се ангажирали с това да управляват туризма и да управляват държавата, са тези, които трябва да дадат отговори. В последна сметка им плащаме заради това. Ние им плащаме, за да отговарят и за да управляват. Но от друга страна виждаме, че който иде на лоста на управлението, без бизнеса, който да му помага, който да предлага печеливши решения, решения, които да се възприемат от обществото, които са добре обмислени икономически и юридически, защото не е лесно да се подготви един икономически смислен документ и един юридически текст, който да влезне като законов или подзаконов. Какво предлагате? Какво трябва да се случи? Работиме. Значи това, което ние имаме краткосрочни, средносрочни и дългосрочни програми. Ето, от миналата седмица започнахме създаването на кооперации за екскурзоводи, планински водачи, ски учители, аниматори, за да може да влезем в закона за социалната икономика. И те да могат да получат форма на подпомагане, тъй като всички, които са самоосигуряващи си лица, видяхме, че не могат да получат помощ по мярката 60-40 или 80-20. И затова, разговаряйки с министър Мариана Николова, тя е заместник министър-председател, стигнахме до извода, че трябва да създадем някаква нова форма, каквато в момента не сме имали. Това е по закона за кооперациите и съответно
закона за социалната икономика, за да може социалната и споделена икономика, за да може да подпомогнем лица, които са над 55 годишни. Моля? В какви срокове това ще се случи, защото те хора започнахме, да и сега нямат вече. Започнахме. Действаме едно по едно, помагаме каквото можем, за да излезнем от ситуация. Тук не е въпросът да обвиняваме един или друг, който и да стане, вие да сте утре министър-председател или министър, на вас ще бъде трудно, без да имате подкрепата и гения, така да се каже, на обществото. Да, то въпросът е, че все пак ние това го преживяхме на пролет. Имахме труден летен туристически сезон. Подготвихме ли се за зимата? Изкараха ли се всички поуки? Всички направили се план за действие тук нататък? Ето поуките. Това, което ни показа лято, показва, че работят устойчивите форми на туризъм. Кои са устойчивите форми на туризъм? Семейните форми на туризъм. Къщи за гости, семейни хотели, малки корпоративни хотели, бално спа и уелнес. Нямаше места за паркиране в много от градчетата, и то в цялата страна, не само Южното Черноморие. И сега къщите за гости, казвате, че и сега не къщите да за гости по Коледа и Нова година, и за студентския празник съответно, и този пример, който дадохте за Сепарева баня. Просто имаме доста хора, които желаят точно тази форма на обслужване. Защо? Защото имат директен контакт, познават хората, знаят местата, многократно са били там. По име се знаят. Да, ще се възползвам това, което казахте. Създаде ли се в българския турист усещането и за някакъв навик да отива в определени места през годините? Защото сега се фокусираме върху българския турист. Така ли беше през годините назад или повече се обръща внимание на чужденците? На българите въобще не се обръща внимание. Аз във вашето студио многократно съм казал, че за да бъде отбелязан българин като турист, трябва да мине през Калотина, да се отбележи, че отива примерно в Созопол и да знаем, че сме имали българин в Созопол. Никакво отношение към българите. И от тази гледна точка те пък се оказаха хора с вкус, хора, които знаят цената на парите и не са готови да подаряват така пари за това, че някой искал да живее по-добре. Те много добре знаят какво плащат и къде плащат. И получават много точен продукт. Забележете тези къщи за гости, които между другото са описани в учебниците. Учебниците по туризъм започват с това, че туризъм е семейен бизнес. Те имат ферми наоколо и предлагат много хубави пресни плодове, зеленчуци, млечни, месни произведения. Навсякъде всичко от ферми. И то е не само качествено, екологично, но и много, много добро и на много добра цена. А как, като казвате цена, как очаквате да вървят цените, например, за нощувка? По-скоро ще се покачат, за да се избият загубите или пък напротив, за да се привлекат туристите, сега може да се очаква някакво понижение на цените? Не. Вижте, значи цените остават стабилни, когато казваме, че български туризъм е стабилен. Ние сега няма да имаме отвояване, отрояване и някакви фантастични... Първо няма кой да ги плати и второ няма кой да ги поиска. Всичко е доста разумно. Забележете колко много заведения в момента подпомагат болници и изпращат топла храна. И това е благодарение на Българската хотелиерска и ресторантьорска асоциация до голяма степен. И много други фирми, които самостоятелно правят тези неща. Така че туризма не е така в нокдаун, нали, да кажем, но индустриалният туризъм, този, който беше свързан с така наречени туристически ферми, с чартерните полети, с нискобюджетните туристи, с работници от Украина и Молдова, да, оказа се, както пише в учебника, че това не е семейен бизнес, това е някаква форма на индустриален бизнес и той закъса сериозно тази година. Моля ви на финала с да или не, справи ли се държавата до момента с това да владе ситуацията в туризма? Държавата се справи много добре в овладяването на ситуацията в туризма, но каквото изоставане да има, не трябва да обвиняваме държавата, трябва ние бизнеса да бъдем адекватни като предлагане на мерки. Изоставането е в организацията вътре в самия бизнес, неговата разпокъсаност и това той да може да предлага печеливши решения, да ги отстоява и те да стават нормативни документи. Питам ви, защото и германския канцлер, знаем, Ангела Меркел, излезе с един призив да бъдат затворени зимните курорти и заради пандемията. Как това би се отразило, ако се вземе на такава обща европейска като решение в България? Какво би означало? Отговора на заместник министър-председател и министър на туризъм Мариана Николова беше, че българският туризъм работи отлично и спазва всички изисквания по отношение на чистота и сигурност, така че той няма да бъде затворен. Или госпожа Меркел, действително тя като политик търси популистични решения, как тя, видите ли, се грижи за хората и това е едно много погрешно послание. Може би то е добре за богата Германия, но богата Германия можеше да даде маски на всички хора в Европа, вместо да предлага PCR тестове по 120 лева, които аз съм платил, при положение, че те струват десетки пъти по-малко.
Но в крайна сметка, ако направим сега една равносметка, т.е. то е началото на сезона, така или иначе, но нещата, които вие виждате в по-дългосрочен план, нулев сезон ли може да има или той просто ще се задържи на ниво, което да няма фалити, но няма да има и печалба? Вижте, фалитите в България, те не съществуват като норма. Ние нямаме думата фалит в законодателството. Ние имаме неплатежеспособност и несъстоятелност. И когато сте в неплатежеспособност, кредиторите, които и да сте, влизат в управлението на фирмата. Тоест, вижте, кораба се запазва здрав, цял, с мачти и платна. Ще се смени, може би, капитана. Това не променя нещата. Кораба остава цял. И тук въпросът е как да изгазим в тази ситуация, като запазиме капитаните, които имаме в момента и запазиме всички боцмани, лоцмани, моряци на палубата. Проблема е точно това, да запазиме хората, които са експертите, специалистите в туризма, да продължат да работят. Това е най-голямата заплаха за туризма. Но по-скоро и самото говорене, непрекъснато говорене за мерки, за това дали ще се удължат или няма да се удължат, дали ще има затваряне или няма да има затваряне, въпросите кой работи и кой не работи, това как се отразява? Дори и самото говорене за тази пандемия. Психологически отрицателно. Защото обезверява хората и те някои. Вижте, не всички хора са с стабилна психика и с стабилно състояние. В последна сметка хората имат редица проблеми, те не са само тези. Но част от тях са свързани с работата и несигурността в работата и несигурността в инвеститорите, които плащат тези заплати, прави системата нестабилна. Но това, което ние може да кажем и да вдъхнем кураж, е, че туризма ще оцелее. Трябва сега ли да има преосмислене на мерките, поне покрай празниците? Да или не? Според мен, от тук нататък тези мерки ще бъдат катастрофални. Ако продължи затварянето на местата за настаняване, хранене и развлечения, това действително ние от състояние стабилно ще преминем в състояние силно нестабилно и няма да може да го владее никакво правителство и никакъв следващ министър на туризма. Въпросът ми е, защото именно министър на туризма тук в нашето студио каза, че ще предложи именно това покрай празниците, декември месец, да има отхлабване на мерките, включително и за нова година, да работят заведенията, да се посрещне нова година нормално. Вие предлагате ли нещо подобно? Вижте, едно към едно. Това е нещо, което е напълно подкрепено и няма друго. Тогава хората ще кажат, има ли смисъл тогава от това затваряне в момента и по празниците да събере много хора на едно място? Доста безсмислено беше това затваряне. От една точка на това, че вижте, ние имаме съвсем малък брой места за настаняване, които работят, под 25%, извън сезон сме. Какво затваряме? Затваряме затворените хотели и ресторанти. Второ, тези малко ресторанти в градовете и хотели, които можеха да обслужват своите клиенти, при много ниска заетост в момента, туристите в хотели можеха да се хранят в ресторантите. Без никакъв проблем. 100 места, 3 души. За какви разстояния да говорим? Ами да, то всъщност и тази мярка скоро ще и се види ефекта. Но бизнеса не можа да защити своите позиции, защото е разединен. Това е проблем. Благодаря ви и за този коментар в нашето студио. Всъщност една от идеите беше наистина поне темпа на разпространение за момента да бъде намален, защото виждаме колко се натовари изведнъж здравната ни система. И към тази тема ще подходим сега, защото пък, знаете, затвориха детските градини, но в големите градове направиха компромиси и оставиха дежурни детски градини. Там децата на медиците, които се грижат и са на първа линия и се грижат за COVID пациенти, ще могат все пак да оставят децата си. Малко по-късно очакваме подробностите от кмета на София Йорданка Фандъкова, но сега включваме Йоана Миланова с блиц информация. Здравей, Йоана! Здравейте! Една от дежурните детски градини, които ще приемат децата на медиците, които са на първа линия, е 124-та детска градина, която се намира в непосредствена близост до ВМА. Тук до нас е кметът на Столична община Йорданка Фандъкова, която дойде да провери дали детската градина е в готовност. Сега ще я включим на живо. Добро утро, госпожо Фандъкова. Добро утро. Първо да благодаря на колегите в 124-та детска градина в Красно село и 117-та детска градина в Младост, които приеха моето предложение, моята инициатива да помогнем за това да осигурим работещите в COVID-отделенията. Младите родители, майка или татко, ако работят в COVID-отделения, могат да доведат децата си за времето, в което детските градини са затворени. Тази инициатива беше поета, знаете, и от много други колеги в страната.
Очаквано в първия ден имаме все още малко дечица. Тук в 124-та вече дойдоха 3 деца. Приети са с голямо нетърпение от екипите на детската градина. Всички са на работа. Госпожа Димитрова е тук, директора. Така че надявам се да помогнем в този момент да са спокойни родителите и да лекуват хората в София, което е най-важно. Каква е пътната обстановка в София? Може ли ни кажете как изглеждат нещата в ранните часове? Както виждате, продължава силния снеговалеж в София, така че продължават и обработките. От рано тази нощ започнаха обработки и подготовка. Почистват се улиците и булевардите, по които се движи градския транспорт. Продължават и ще продължат, докато не спре обилния снеговалеж, след което ще могат да се насочат и към кварталните улици. Почистите ни бяха повечето от спирките и подходите към подлезите за пешеходците и съм разпоредила да продължи и почистването на тротуарите, които са прилежащи към общински терени. Моля всички собственици на офиси, на магазини да почистят тротуарите пред сградите си и разбира се шофьорите да се движат внимателно, защото движението е при зимни условия. По сигнал на наши зрители има пожар на улица Владайска, горяла е къща. Има ли нещо общо с обстановката зимната или някакъв инцидент? Не, за съжаление това е изоставена къща. Малко по-късно районната администрация ще изпрати за проверка и предписание на собствениците, така че да се погрижат за тази сграда. А относно мерките, обсъждат ли се някакви допълващи, тъй като има голямо струпване в големите вериги и магазини на хора, кои регулира това движение там? Продължават засилените проверки от страна на Столична дирекция на вътрешните работи, РЗИ, Столичния инспекторат, Общинска полиция и екипите на аварийното звено на всички търговски обекти, които останаха да работят. Това са предимно големите вериги. Така че и в днешния ден ще продължат тези проверки. Следим много внимателно базарите на открито. Предупредили сме, че ако има консумация на място, те ще бъдат затворени. Имам предвид коледния базар в градската градина. Така че днес ще заседава щаба, поредното заседание на Софийския оперативен щаб ще се проведе. Ще коментираме всички тези въпроси и също така отчетите за контролната дейност на всички служби. Но отново казвам, засилени проверки за спазване на мерките. Най-важното е всички ние да знаем, да осъзнаем, че с един малък жест, поставяне на маска, спазване на разстояние, можем да помогнем на всеки един от нас и разбира се на лекарите да могат да ни лекуват. От Центъра за градска мобилност днес заявиха, че предлагат столичният градски транспорт да се движи до 22 часа. Това ще се осъществи ли? Това е въпрос, който ще бъде разгледан на щаба. Знаете, че и пролетта, когато бяха затворени повечето заведения, ресторанти, съответно повечето хора работеха от къщи и нямаше пътуващи в късните часове, тогава също се намали работното време, така че предложението на Центъра за градска мобилност е между 10 и 10.30 да бъдат последните курсове, с оглед на факта, че почти няма пътуващи. В метрото бяха преброили преди две вечери, че общо взето на един влак се падаше по един пътник, което разбирате, че в тази и тежка финансова ситуация на транспортните дружества в София трябва да съобразим, но ще обсъдим заедно с всички колеги и ще вземем решение в днешния ден. Остават ли зелените зони в София и сините зони в София в условията на локдаун? Това ни питат също много наши зрители. Да, зоните ще работят, тъй като и без това възможността за пътуване в градския транспорт се запазва. Нямаме намаление през деня на каквито и да било превозни средства. Пътуват при нормални зимни разписания. В същото време пролета, когато затворихме зоните, се получи доста голямо струпване и по-скоро попречи и на живеещите, и на хората, които търсят място за паркиране, отколкото да помогне. Да включим и госпожа Димитрова в разговора, директора на 124-та детска градина. Здравейте. Здравейте! Да ни кажете какво се случва във вашата детска градина, притеснени ли сте и защо взехте това решение да приемате децата на медиците? Няма притеснение. Екипите са в готовност да приемаме всички деца, желаещи да дойдат на дежурна детска градина. 4 групи работят.
Всяка една група има по двама учители, един помощник-възпитател, помощник на учителя и три медицински сестри. Нямаше место за притеснение. Колко деца може да поеме детската градина? И каква е процедурата за приемане на децата? Какви документи трябва да представят? Заявление от родителя, декларация, че детенцето му е здраво. Другите документи, които попълват при нас, са стандартни документи във връзка с защита на личните данни. Те са ни предоставени от адвокат и всеки един родител ги попълва при постъпване в детска градина. Информация за детето, от коя детска градина идва, адрес, телефон за обратна връзка, телефон на личния лекар. Какво? Стандартните неща. Какво ще се прави при заразено дете? Имаме изолационен блок. Детенцето изчаква там, докато дойдат родителите да го вземат. Разбрахте информацията както за дежурните детски градини в София, така и актуалната обстановка в столицата, свързана с снеговалежите. Бъдете внимателни, ако излизате навън, продължава да вали сняг. Казах ви вече, уважаеми зрители, днес акцент в предаването, разбира се, с противоепидемичните мерки, свързани с ограничаването на разпространението на COVID-19, но в контекста на кризата, която пък следва след нея в икономиката ни, разбира се, в онези сектори, в които им е забранено да работят с заповед на здравния министър. Разбрали се какви икономически мерки предприема правителството именно за да се справи с тази ситуация? Това ще коментираме в следващите минути с икономистите Георги Вулджев и Лъчезар Богданов, който ще се включи в нашия разговор по Viber. Здравейте и на двама ви. Добро утро. Господин Вулджев, да започнем оттам. Сега разбираме, че започва тази мярка и за онези, които има договор на 8 часов работен ден и подпомагането им с 24 лева на ден в тази ситуация. Достатъчно ли е тя, за да се справят семействата? Сама по себе си силно са недостатъчна. Те всички браншови организации го казаха това. 24 лева на ден покриват само много-много базово ниво на заплащане, малко над минималното. Така че сама по себе си тази мярка не е достатъчна. Аз се надявах да видим повече мерки. Това беше още проблем с бюджета, че още в него не бяха предвидени допълнителни нови мерки, с оглед на това, че и тогава все още не се беше случила тази ескалация на пандемията, но много здравни експерти предупреждаваха, че е възможно да се случи. Трябваше още тогава да се помисли за това. Уви, това не се случи. И поради този факт, в момента малко с закъснение се случва всичко. И пак така се забавя въвеждането на нови мерки, както се случи и пролетта. И най-вероятно поради този факт, че трябва да се актуализира бюджета, да се променят нещата, да се въведат нови мерки в скоро време, защото натискът от бизнеса ще е много силен. Господин Богданов, достигат ли помощи и средства до хората и до бизнеса в тази ситуация? Значи сега има действащи вече мерки, 60 на 40, тя не спира да действа. Ключово, разбира се, в тази ситуация беше и все още има още няколко дни време, правителството много ясно да каже кой на какво има право да разчита. И би било доста недалновидно, ако правителството, синдикатите, бизнес асоциациите не са направили този разговор предварително, сега те първо ще го водят. А в такава ситуация трябва да се прави баланс между това мерките да са, както се казва, перфектни или идеални и това да от гледна точка на икономическата активност, от гледна точка на притеснението на хората за доходите, на бизнесите, за оцеляването, изобщо на целия стопански оборот, няма особена полза, ако сега те първо почнат да се мислят мерки, които евентуално ще подпомогнат и бизнеса, и хората, например, март, април или следващия юни. Така че фокус е днес, това, което трябва да чуем, и мисля, че сега е хубаво да ни слушат и да ни гледате, днес до края на работния ден да е абсолютно ясно кой на какво има възможност да разчита, независимо, че то вероятно няма да е перфектно, независимо, че каквито и да са мерки, те няма да са идеални, няма да са абсолютно точни за всеки. Добре, нека да ги обобщим. Опитайте се да кажете накратко на хората и на бизнеса от какво могат да се възползват, те като казвате днес, до края на деня, за да не се чака. Ами, аз не знам, има анонс за две нови мерки от страна на правителството. Точно това е въпроса. Вие искате да водим разговор какво има, аз ви казвам, че още има само обещание и има някаква груба идея, че
ще има някакво пренасочване на около 156 милиона, поне за сега, лева по, от оперативната програма конкурентоспособност, която ще подпомогне и бизнеса, не просто заетостта, но, но конкретни параметри за това няма. От анонсите през уикенда изглежда като че ли те първа ще сядат да си говорят и, и да обясняват какво точно. Иначе, разбира се, 24 лева на ден това за хората с неплатен отпуск. Малко ми е странно, нали, как едновременно може някой да бъде по 60 на 40 да си получава пълната заплата, върху която, разбира се, се осигурява. В същото време пък може да се окаже, че работодателя може да реши да не му дава, може да му даде само неплатен отпуск. Тоест, как ще стане това в една компания? Част от хората ще взимат 24 лева на ден, а друга част ще си взимат пълните заплати, ако бизнес е затворен. Това ми се струва малко, малко странно, но нека министър Сачева да обясни по-детайлно. Да, ние ще зададем тези въпроси, защото наистина те не са никак малко тези въпроси. Нека да поговорим и за 60 на 40 или 80 на 20 тази мерка, която не веднъж сме коментирали в нашето студио. Работодатели обаче казват, все още не можем да разберем защо, когато ние не работим, трябва изобщо да допринасяме за каквото и да било заплащане на нашите работници. В Европа е 60-90, наклонена черта 0. Трябваше ли да се върви в такава ситуация? Ами, аргументът им е напълно резонен. В периода, в който те затворените нямат доходите, очевидно трябва да използват пари, които в момента не влизат в предприятието, ако трябва да разчитат някакви резерви, ако имат такива. А вече към този етап от годината, особено като говорим за тези браншове, които бяха най-сериозно ударени и които са на загуба през на практика цялата година вече, наистина те чисто финансово в момента едва да имат способност със собствени средства да дават каквито и да било пари в период, в който не работят. Нещо повече, оплакването е, че дори да се кандидатства по определена мярка, административно се губи доста време. Например, да, е трябва ли проблем. НАП повече да участва в цялата администриране на тези мерки? От техническа гледна точка аз не съм сигурен как е по-добре да се случва администрирането на мерките. Сигурно има някакъв проблем, който го прави твърде бавно или твърде сложно. И това беше проблем още продължа. Тогава много предприятия се оплакваха, че парите идват много бавно. Това е нещо на ниво чисто бюрокрация да работи по-ефикасно. И наистина голям проблем е, че от пролетта до сега това не се промени. Предприятия също се оплакват, че парите идват твърде бавно. А както колегата каза, в момента е много важно парите да дойдат бързо. Възможно най-бързо, защото ако ще дойдат с няколко месеца, тогава вече на кой му трябват, нали, ако сме излезли от затварянето. Затова може да се помисли и за някои мерки, които са сравнително по-прости и нямат толкова мащабен ефект, но са по-лесни за прилагане. И, например, данъчна ваканцията. Някои предприятия говореха за това направо да се обяви така по-дълга данъчна ваканция, която да компенсира малко от финансовите загуби. Не плащане на данъци и осигуровки. Чухме това предложение. Затова да, имаше го това предложение. Кирил Ананиев, финансовият министър, каза уикенда, че това няма как да се случи, защото бюджетът не може да го понесе, което е странен аргумент, защото бюджетът понесе доста разширение в други посоки, а сега за данъчна ваканция се оказва, че изведнъж няма пари. Господин Богданов, данъчна ваканция или кредитна ваканция? То в момента има кредитна ваканция. Продължаването на нея. Да. Ами това е решение на Централната банка и, разбира се, на Европейския банков орган. В смисъл не е нещо, което тук ние можем да си разсъждаваме просто пожелателно. Сега, въпросът е наистина, мерките за подкрепа на заетостта са по принцип насочени за предприятия, които все пак до някъде работят. Другото важно нещо е, че факт е, че имаше в началото трудности, обаче ако погледнете списъка на фирмите, които получават, там има фирми, които получават за по един работник по 200 лева. Тоест, очевидно не е толкова трудно да се пусне формуляр, след като някой си прави труда за 200 или 300 лева да мине през тази процедура. Тоест, дори за малки суми тя работи. Тоест, мярката 60 на 40 си работи, тя вече е утвърдена, тя вече е канализирана, бизнесите научиха, счетоводителите научиха. А в този смисъл, нали, не трябва да правим някакви революции, да измисляме нещо напълно ново. Въпросът е наистина в фирми, които са конкретно и пряко засегнати от затварянето, да има нещо просто, ясно, което да подейства веднага. Но другото важно нещо е, смисъл на всички тези мерки е да подпомогнат на предприемачи, които искат да спасат бизнесите си и да ги съхранят. Това не е помощ за предприемача просто този месец да получи едни допълнителни пари. Това е помощ за предприятие, за цял бизнес, който има намерение, след като
отпаднат или се облегчат тези мерки, той има дългосрочно намерение да остане в бизнеса, да задържи хората, да продължи предприятието си. Ако така или иначе, както се каза, фирмата ще се фърля на фалита след един месец, нали, няма особена полза държавата да налива кеш, пари на данъкоплатеца в нещо, което така или иначе след 2-3 седмици ще бъде затворено, хората ще бъдат уволнени, ще бъдат пратени на бюрото по труда. В този смисъл това е идеята да се направи схема, която подкрепя тези, които искат и сами да си помогнат. Това беше и логиката да е 60 на 40, т.е. подкрепят се работодатели, които сами биха додали част за своите работници, защото виждат дългосрочно намерение да оцеляват. Да, относно другото предложение за неплащане в определен период от време на данъци и осигуровки, какво мислите? Ами аз не виждам какво толкова ще помогне на затворен бизнес по същата логика. Значи ако имате нула приходи, нали, това е просто едно временно, нали, един месец няма да платите дадени осигуровки. Това е също като да ви ги даде държавата тези пари под някаква друга форма. Няма особена разлика. Въпрос е доколко това ви спасява средносрочно и дългосрочно. Но проблема с пипането в данъчната система е, че след това ще тръгне един разговор на кого точно колко да се даде. Очевидно няма как да се даде на цялата икономика и на всички работещи данъчна ваканция, защото просто няма как да функционира бюджета. А всяко даване на един или на друг, нали, ще започне една фракционна война, кой точно колко трябва да получи. Мен това ме притеснява в подобни идеи. Да, всеки иска нещо в тази една ситуация. Да погледнем на финала на нашия разговор, именно към до година и бюджета за до година. Той ще успее ли да покрие всички тези искания и нужди, както на хората, така и на бизнеса? Какъв бюджет имаме за 2021? Не, в настоящата си форма бюджет 2021, той не предвижда никакви антикризни мерки допълнителни, освен тези, които се въведоха пролетта. Тоест този разговор, който го водим в момента, той явно въобще не е воден от Министерството на финансите, когато са изготвили този бюджет. И как след като се очаква такава криза? Еми, питайте и тя. Нямам идея защо този разговор не е воден, защо не е помислено дали мерките, какви са проблемите по мерките, които вече се прилагат, дали трябва да се опростят, дали може да се наложи да се въведат нови. Това не е предвидено въобще и сега виждаме бизнесите искат нови мерки, които ги няма в бюджета. В бюджета имаше единствено допълнителни разходи за заплати в публичния сектор, който не е пострадал от кризата, той не е затворен, и допълнителни социални плащания. Това беше. Върви ли са към теглянето на нов заем, на нови заеми? Разбира или пък трябва да се мисли повече за парите от Европа, които ще бъдат разпределени? Значи, по-важно е сигурно да спомни си за парите от Европа, как ще бъдат разпределени. Там те в момента още не са тръгнали напълно. И тук зависи малко от европейските институции, те колко бързо ще започнат да подават тези пари. Но ние трябва да сме готови възможно най-бързо да ги усвоим. Това е, нали, трябва да е първия приоритет. По отношение на заем, да, в бюджета е предвиден още един заем от около 4,6 милиарда следващата година, близо по мащаб на този, който изтеглихме в настоящата. Това е защото страшно много се разшириха разходите. Господин Богданов, и вашето мнение по темата бюджета 2021? Първо, това, което виждаме е, че в България няма никакъв проблем спешно да се пренасочват, дори понякога без нужда от актуализация на бюджета, само с решение на Министерски съвет, суми за подобни мерки. Аз не се притеснявам от това, че ще се окаже през март или април, че ще трябва да има някаква нужда от подкрепа, някоя програма от 100, 200 или 300 милиона и няма откъде да се пренасочат ресурси. Това е малкият проблем. Според мен два проблема има. Георги спомена единия за скоростта, с която започва изпълнението на този план за възстановяване. В крайна сметка идеята е той да финансира максимално бързо дейности, които, да речем, са смислени, полезни, ще дадат дългосрочен потенциал на българската икономика, но и бързо. Не просто хубави проекти, които ще се случат 2027 година. Това е едното. И второто нещо е, мисля си, че трябва и частния сектор да бъде много силно насърчен в фаза на т.е. да вече да мисли за възстановяване. Тези бизнеси, които се адаптираха, тези, които могат да се възползват. Ако погледнете данните, в азиатските икономики третото тримесечие има растеж с някои малки изключения. Т.е. там кризата вече е забравена. Т.е. бизнеси, които могат глобално да са конкурентоспособни, глобално да решират дейността си, да инвестират, да бъдат подкрепени включително, например, и чрез по-ниски данъци при инвестиции. Но това е, трябва да имаме фокус и към възстановяването. Ние сега в момента декември вали сняг и мислим за криза, а всъщност това, за което трябва да мислим 2021 година, е как
локомотивите на икономиката да станат още по-мощни и по-бързи, така че да имаме растеж, нова заетост, нови инвестиции и в крайна сметка България да продължи да догонва по-богатите европейски страни. Добре, благодаря на двама ви, Георги Вълджев и Лъчезар Богданов, с икономически анализ в нашето студио. А сега продължаваме към нещо друго, което следим в предаването. Знаете, на 25 ноември горя една от емблематичните сгради на Стара София, Шапкаревата къща на булевар Скобелев. Включваме сега Ростислава Генчева и заместник кмета на София, доцента Тодор Чубанов, от които ще разберем какво предстои да се случи с къщата, както разбира се, имали и други подобни застрашени стари сгради в София. Добро утро! Добро утро в този снежен ден. С доцент Чубанов сме тук пред къща Шапкарева. Имаше намерение да бъдат започнати тези дейности, които, укрепителни, които да се случат в тази къща, която горя на 25-ти. Какво ще се случи сега при този сняг? Още в петък екип на Столична община, една от нашите фирми, извърши цяла серия от дейности. Имаше кърпеж на покрива, други укрепителни дейности. Това е втори път, когато влизаме. Първият път беше пролетта, когато предприехме серия от действия именно по отношение на този обект, за който смятаме, че са на лице всички основания за това да има статут културна ценност и да бъде съхранен в оригинален вид, каквито са нагласите на обществото. И тук включително ни потърсиха и живеещи в района хора да изразят своята загриженост и да ни подкрепят в намерението ни до последно да полагаме нужните усилия, за да запазим тази историческа сграда. Това, което предстои да се случи, днес и утре ще заседава Националния съвет за културно наследство към министъра на културата. Ние сме в непрекъсната координация с министъра и с екипите. И когато съвета вземе своето допълващо решение, ще има основание къщата да получи статут, да се изработи нов подробен устройствен план, в който ще гарантираме точно този оригинален вид на сградата. И разбира се, ако собствениците не я реставрират, което е нужно да се случи, ще започнем да налагаме и съответните санкции. Това, което аз искам да ви попитам и това, което всички софиянци си задават като въпрос, защо трябваше да стигне до това състояние тази сграда? Има ли процедура, която да е по-бърза и вие да реагирате по-бързо, за да може да се довежда до това състояние една сграда емблематична за София и да бъде реставрирана вече в много окаян вид, да бъде в по-добър и да бъде по-лесно? Още в 90-те години Конституционният съд отмени определени текстове от тогавашния закон за паметниците на културата и музеите, които позволяваха по-бърза развръзка с подобни случаи. Такива текстове действат в редица европейски държави, включително и в съседни нам държави. Така че българското законодателство, за съжаление, в тази част е доста трудно за прилагане. Процедурите са дълги и сложни и ние от години апелираме за това да има действително един сериозен ремонт на тези текстове в закона за културното наследство. Даже един общински екип разработи модели, текстове, които са подходящи да бъдат приети при една по-сериозна ревизия на закона, да се преработи частта. Но вижте, тук сме направили наистина необходимото, за да спасим старината. В направление архитектура и градоустройство се водят над 80 преписки за подобни сгради. Някои от тях не са в толкова тежко състояние, но ние сме направили необходимото, за да гарантираме на обществото, че собствениците са в процедура да извършат ремонтни реставрационни дейности. Ние като граждани можем ли да ви помогнем така, че наистина да запазим Стара София в този вид, в който ние я помним, за да я помнят и децата ни? Всички успешни примери, а те не са малко вече в центъра на София, включително и с сагата с къщата на Фингов, която приключва успешно, къщата на Яворов. Въобще всички тези добри примери, те са доста, са свързани с създаването на една обществена чувствителност по съответния въпрос. Тоест, нека собствениците да са убедени, че обществото няма да допусне разрушителния сценарий. Ето тогава те почват да мислят за реставрация, почват да мислят, ако не могат да се справят за продажба, така че да попадне у собственик, който ще реставрира сградата и действително ще защити интереса на обществото и културния пейзаж тук в сърцето на нашия град. Има една емблематична сграда, която софиянци много обичат. Това е къщата с ягодите. Непрекъснато има дискусии в мрежите за нея. Какво се случва с нея и какво прави Столична община за тази къща? Нашата теза е, че къщата трябва да бъде запазена в оригинален вид. Дискусионният въпрос е как.
Тоест дали да се съхрани оригиналната тъкан на сградата или да се преизгради в същия вид. Тоест дали ще запазим повече от оригинала или по-малко. При всички случаи това, което можем да уверим софиянци, е, че къщата ще запази оригиналния си вид. Ние имаме твърда воля. Благодарение на нашите усилия нещата се развиват в една добра посока и убеден съм, там ще има реставрация. Просто можеше да си спестим тези перипетии, като от самото начало бяхме на позицията, че като общество, че трябва да се пази колкото се може повече от оригинала. За да ви помогна максимално много, кажете ми сега какви са глобите на Столична община за недобросъвестните собственици и какви са последствията, ако Столична община поеме ремонта на тази сграда, която е застрашена. Тук, както и в други случаи, когато предприемаме аварийни и укрепителни дейности, ние ще търсим по съдебен път разходите, които са направени, а големите глоби идват с закона за София. Когато сградата има статут на културна ценност, тогава глобата може да достигне 100 000 лева. Ние сме налагали такава глоба в 6-7 случая, като много често в съда тя е намалявана, но остава, така че глобяване ще има, защото в крайна сметка общественият интерес тук е много ясен. И тук в случая, в момента, в който сградата получи статут на културна ценност, ние ще отправим нови предписания. Ако те не се изпълняват, ще наложим и съответните санкции. Искам да ви попитам вас като историк, като човек на историята, който така се грижи за това, което се случва и за нашето наследство. Какво вие лично бихте променили в тази наредба, че да се случват по-бързо тези процедури? Всъщност става въпрос не за наредба, а за един особен текст в Закона за културното наследство, който изисква да има системност в нарушението. Т.е. три пъти поне собственика да е успешно глобен. В нашите съдебни условия това е почти невъзможно да се случи. Т.е. няма такъв сценарий, в който в рамките на, да кажем, на една календарна година да приключат три дела за три глоби, така че всъщност тук нашата концепция е, че този текст трябва да се промени, така че да може още при констатацията на лошото състояние на сградата, на системността да се доказва по-лесно, при тази констатация да се върви към глоба и влизане за укрепителни възстановителни дейности. Смятам, че това ще реши една голяма част от оставащите случаи с подобни сгради. Колко са много застрашените сгради от този процент, който са от този вид емблематични за София? За щастие, в последните години броя на тези случаи чувствително намаля. Бяха направени десетки успешни реставрации и ремонти в различните части на града. Включително и тук на стотина метра зад къщата се намират две съвсем прясно реставрирани сгради в наистина една отлична форма, които ясно показват, че определени собственици отдавна вече има нагласата да реставрират и поддържат своите сгради. Да кажем, под специално наблюдение са около 5% от сградите с единичен статут. Т.е. това са сгради, които са особено важни и ценни. И ние точно там сме образували процедури и за всяка от тях ще търсим такова решение, което наистина удовлетворява обществения интерес. Благодаря ви много. Това е от нас. Ние продължаваме да следим случая. Между другото, преди няколко минути си тръгна аварийният камион, който докара самите работници тук, за да довършат укрепителните работи. Да им пожелаем на добър час и ние като граждани да следим какво се случва с нашите сгради, наистина, които обичаме. Благодаря ви. И аз ти благодаря, Ростислава. Много важна тема, която ще продължим да следим в нашия ефир, защото наистина това не е просто пожар, който изплява поредната сграда, но по този начин се губи историята на цял един град. Не са малко такива случаите, нарушащи се сгради, знаете. Сега обаче към нещо друго също толкова важно. Знаете, ноември се случва една кампания, която особено в последните години придоби изключителна популярност и свикнахме с нея. Мовембър. Целта, разбира се, е да се привлече вниманието на мъжете към нещо много важно, а именно профилактиката на рака на простатата. Та, имаше ли ефект тази година, тази кампания? За това ще говорим сега с уролога доктор Георги Георгиев. Здравейте! Добро утро! И какъв е краткият отговор? Имаше ли ефект тази година? Като всяка година, да, ефект имаше. Много повече мъже бяха провокирани да търсят уролог и да направят профилактичен преглед. Това е много важно за уточнение, защото като че ли все още това е тема табу. Ако за жените малко повече се говори, самите те за здравето са по-отворени като тема, мъжете не е така, не мислите ли? Мъжете винаги са били по-резервирани, по-страхливи или някои смятат, че е мъжко да не ходиш на преглед. Много често имам случаи, които пациентите казват, аз никога не съм ходил на преглед и с това нещо те смятат, че са специални,
Винаги съм се страхувал от такива пациенти, защото много често при преглед установяваме някакви проблеми. Колко важно е това за рака на простатата, като говорим? Има ли симптоми, например, или е много важна профилактиката? За разлика от много други заболявания и много други онкологични заболявания, при рака на простатната жлеза в началните стадии няма никакви оплаквания в повечето случаи. Поради тази причина с колегите наричаме този проблем тих убиец. Много често, дори след като кажем на пациента след биопсия, че има рак на простатната жлеза, той продължава да не вярва. Всички казват, нищо не усещам. И това всъщност е основният проблем. И това трябва да разберат пациентите, че за да може ние да ги хванем на време като заболяване, те трябва да потърсят уролог и да отидат на време, т.е. профилактично. Има ли възраст това заболяване? Доскоро смятахме, че след 50 годишна възраст, мъжете трябва да започнат профилактичните прегледи при уролог, но последните 5 години все по-често наблюдаваме това заболяване при по-млади мъже, така че момента препоръката е след 45 годишна възраст. А при мъже, които имат по-голям риск, това са мъже, които в рода имат други мъже с рак на простатната жлеза, при тях 50% е по-висок риска от заболяването. И съветът е след 40 годишна възраст да започнат първият преглед при уролог. Всичко това, което казвате, има ли нещо общо и с начина на живот? Причините въобще е да говорим за толкова сериозен проблем като рака на простатата в България? Като повечето ракови заболявания и рака на простатната жлеза, един от основните рискове е стреса. Все повече се смята, че наднорменото тегло също създава повишен риск от рак на простатата. Честите възпалителни процеси в простатната жлеза също могат да повишат риска, но като цяло винаги това е бил много чест проблем. Всъщност рака на простатната жлеза е на първо място сред онкозаболяванията при мъжете и на второ място по смъртност, след рака на белия дроб. Тоест това е най-срещаният злокачествен тумор при мъжете и поради тази причина тези кампании се правят, за да може все повече мъже да разберат, че това е проблем и че профилактиката е най-важното нещо в диагностиката на рака на простата. Като казвате, че и цифрите сочат колко наистина са смъртните случаи, можем ли да кажем, че този рак е 100% лечим? Когато пациента дойде профилактично, когато процеса, който хванеме в ранен стадий, да, той е лечим на 100%. В момента има съвременни начини за биопсия. 3D Fusion биопсията е новото, което се въведе в урологията, ние може да хванем раков процес от порядъка на 5 до 10 мм, което е много-много ранна фаза. И тогава мога да кажа, че на 100% пациента би могъл да бъде излекуван от това заболяване. Да поговорим малко повече за лечението. И има ли в България адекватно такова и като техника, и като база, и като специалисти? В последните 5 години България не отстъпва по отношение на технологиите и по отношение на лечението на това заболяване. Вече от много години ние работим лапароскопски, т.е. безкръвно, микроинвазивно отстраняваме простатната жлеза. Това дава много предимства пред конвенционалната хирургия, тъй като престоя на пациентите е много по-кратък. Ние сме го съкратили от порядъка 4 дни. Възстановителният период е в пъти по-бърз. Радикалността е много по-добра. Предпазването на различни структури, най-вече това пациента да не се изпуска при ориниране, което е ключовия проблем и което всъщност най-много притеснява пациентите. При някои, когато хване много рано процеса и са в по-млада активна възраст, ние можем да съхраним дори потенцията, което е другият важен въпрос на всички пациенти, които подлежат на такива манипулации. Така че пак опираме до профилактиката и до ранната диагностика на практика. Смятате ли, че това е проблем и на мъжете в по-малките населени места, защото там, освен че липсват адекватни, може би, и лекарски грижи, и модерна болница, там липсва понякога информация. Това, за което говорим, темата табу е по-голяма. В регионите, където няма достъп до по-адекватна медицинска помощ, естествено най-елементарното нещо е мъжете могат сами да отидат във всяка една клинична лаборатория да кажат, искам да си следвам туморен маркер. Това е най-важното. Оттам нататък, ако те видят, че той е извън нормалните стойности, в повечето лаборатории нормалната стойност на туморния маркер е между 0 и 4,1 нанограма на милилитър. Ако те са в тази граница, тогава нещата са спокойни. Ако изследването е над нормата, оттам нататък вече те
би следвало да потърсят лекарска помощ, т.е. уролог, и да се прецени дали тези стойности са притеснителни, дали са свързани с по-голям риск от рак на простатна жлеза и свързани с нещо друго, тъй като PSA не е диагноза. Като говорим за профилактиката обаче, утежни ли се и колко ситуацията сега с COVID-19? Отложиха ли това посещение при лекар много пациенти? Голяма част от пациентите, които преглеждам в момента, казват, че са отложили прегледа с повече от половин година. Още от началото на пандемията всъщност има пациенти, които са чакали. Това крие рискове от гледна точка на това, че в много случаи идват по-късно. За сега клиниката ни успява да бъде чиста, персонала е защитен. Честно казвам, аз се чувствам по-сигурен да отида на работа, отколко да отида в супермаркета да пазарувам, където има струпване на хора. Личната отговорност е снижена, не всички си носят правилно маските. В клиниката сме изградили зелени коридори, графиците са съобразени така, че да няма струпване на пациенти. Операционната още повече, пациентите, които оперираме, стоят сами в стаи. Освен това, микроинвазивните процедури, които извършваме, лазерната хирургия на простатна жлеза, всички те са с основно еднодневен престой в клиниката, което още повече намалява рисковете от контакти и от съответно някакви инфекции. Тоест, можем да кажем, хората не бива да се притесняват да отидат на профилактичен преглед, дори и сега, в тази ситуация. Абсолютно. На COVID-пандемия. Моя съвет е просто да бъде организирано, да не тръгнат без преглед запазен. Винаги, когато ми звънне някой пациент и каже, искам да дойда на преглед, аз му казвам, че е важно да се запише през кол-центъра, тъй като има графици. Разбира се, за да ние искаме да избегнем струпване. Това, което случва, за съжаление, в болницата, където е много по-трудна тази организация, струпването на много хора. И края на ноември, разбира се, можем да направим сега този анализ и с вас. Доколко кампанията и кампанийното говорене по този проблем помага тази година? Как стоят нещата? Аз смятам, че благодарение на тези кампании ние популяризираме все повече консултациите, които са свързани с мъжкото здраве. Все повече мъже идват без оплаквания на профилактични прегледи. Вече за повечето мъже е ясно, че има проблем, свързан с простатната жлеза, че тя е много важен орган, че има заболявания, които могат да се лекуват, ако пациент дойде и се диагностицира на време. Така че аз смятам, че това трябва да продължи и то е супер ефективно. Доколко това е много сериозен проблем в нашата страна, ако можем да направим някакво сравнение с други европейски страни, например, там профилактиката и изобщо лечението на какво ниво и тук какво? Нивото приблизително е също. Разликата е абсолютно личната отговорност тук. И това, което също може да се направи по отношение на профилактиката, е личните лекари малко по-често да изпращат пациентите на профилактика и на контролни прегледи, на тестове за PSA и простатно-специфичния антиген, тъй като те са първа линия, те имат най-много яснота по отношение на това колко от пациентите им са над 50 годишна възраст, могат да си направят един списък и всеки един да бъде помолен да направи тия изследвания. Те могат да помогнат адски много на системата и на урологията реално. Да, понякога е нужно да ни се напомнят определени неща. Залисани в другите си ангажименти, забравяме за това, така че е хубаво да ни се напомни. Отидете на профилактичен преглед. Много благодаря. Надявам се, че с този разговор бяхме достатъчно полезни и сме накарали поне няколко души да се замислят за това, трябва или не трябва да отидат на профилактичен преглед, ако още не са го направили. Така че, уважаеми зрители на СБВ, както разбрахте, това е изключително важно и в тази ситуация. Завършваме с един друг сюжет, по-скоро поглед и извън пределите на нашата страна, защото съвсем скоро Полша и Унгария използваха правото си на вето и блокираха финансовия пакет на Европейския съюз. Посочената причина е обвързването на достъпа до парите с върховенството на закона. Този пакет включва бюджета за периода от 2021 до 2027 година и е на стойност 1,1 трилиона евро в възстановителния план следващо поколение в размер на 750 милиарда евро, както и системата за собствени ресурси на Европейския съюз. Какво означава система за собствени ресурси и защо тя е важна за Европейския съюз? Вижте следващия материал. Какво означава собствени ресурси и защо решението за тях е важно? Финансиране на плана следващо поколение. Облагане на големи компании замърсители.
Реализиране на системата за собствени ресурси. За разлика от националните бюджети, бюджетът на Европейския съюз има инвестиционен характер и не може да излиза на дефицит. Той се формира от вноските на всички държави членки. Европейските договори определят, че бюджетът се финансира изцяло от собствени средства. Решенията за източниците на приходи се вземат от съвета с единодушие, като преди това парламентът трябва да предостави становище. Решенията подлежат на ратификация от всяка държава членка. През последните 32 години Европейския съюз не е въвеждал нови източници на приходи. Към момента те са мита, ДДС, дял от брутния вътрешен продукт на всяка държава и категория други. Тук влизат глоби за компании, нарушили законодателството в областта на конкуренцията, вноски от страни извън Европейския съюз по отделни програми и данъци върху възнагражденията на служителите в европейските институции. На септемврийската пленарна сесия евродепутатите гласуваха чрез ускорена процедура законодателно становище по решението за собствени ресурси. То ще даде тласък на икономиката, защото ще позволи на комисията да набере на финансовите пазари 750 милиарда евро за фонда за възстановяване. След новоприетото решение за допълнителни собствени ресурси се очаква от 1 януари 2021 година нова национална вноска на база нерециклираните отпадъци от пластмасови опаковки и приход от компании, отговорни за вредни емисии. От 1 януари 2023 година такси върху дигиталните услуги и въглероден данък върху вноса на стоки от страни извън Европейския съюз. От 1 януари 2024 година данък върху финансовите транзакции. От 1 януари 2026 година дял от данъците върху облагаемата печалба на компаниите. Депутатите искат също така да бъдат премахнати всички намаления на вноските за отделни страни. Новите източници на приходи ще трябва да помогнат за изплащането на общия дълг, който държавите ще поемат за финансиране на фонда за възстановяване от COVID-19. За по-експертно разглеждане и разясняване на тематиката потърсихме мнението на Жозе Мануел Фернандеш и Валери Хайе, членове на Комитета по бюджет и докладчици по темата, както и Били Келахър от Обнови Европа. Решението за собствени ресурси позволява изпълнението на бюджета. Собствените ресурси са част от финансирането, но те са и своеобразна компенсация. Решението, свързано с тях, е историческо, защото то позволява на комисията да навлезе на пазарите. За първи път комисията ще може да търси тези 750 милиарда от пазарите. 360 милиарда са заеми, но 390 милиарда са субсидии, които влизат в бюджета като външни постъпления и после се насочват към програми и към страните членки във вид на подпомагане. Това е солидарност в действие. Собствените ресурси и средства ще принадлежат на самия Европейски съюз. Има две основни категории собствени ресурси. Едните са зелените собствени ресурси, а другите са собствените ресурси, свързани с вътрешния пазар. Зелените вътрешни ресурси са гъвкавия принос от 2021 година към механизма за ограничаване на въглеродните емисии по границите и механизма за обмен на квоти от вредни емисии. Някога държавите членки получават доста добри средства в този процес.
например митническото облагане. От него страните членки получават по 25% за себе си. Смята се, че в това отношение трябва да има намаляване. Страните членки не бива да прекаляват с събиранията и по този начин до някъде да отклоняват пари, които трябва да постъпят в бюджета на Европейския съюз. Начина, по който гарантираме собствените си ресурси, ще бъде значително предизвикателство. Вярвам, че трябва да сме сигурни, че собствените ресурси и начина, по който ги набавяме, няма да доведат до конкурентно неблагоприятно положение. Трябва да бъдем много, много внимателни, за да не намалим или подкопаем конкурентоспособността на европейската икономика като цяло. Трябва да имаме предвид, че в момента ние участваме в международен диалог чрез Организацията за икономическо сътрудничество и развитие, именно за да защитим как можем да осъществим някои форми на данъчно облагане, които ще обезпечат собствени ресурси. Но като правим това едностранно, без международно споразумение, то това може наистина да подкопае конкурентоспособността на Европа. Новите източници на средства приоритетно ще финансират Европейския зелен пакт и плана за дигитален преход. Освен това, те биха подкрепили функционирането на единния пазар и биха намалили зависимостта на бюджета от преки национални вноски. Искаме Next Generation EU, фонда за развитие, да е факт до края на януари 2021 година. Решение, взето с единодушие в съвета, в последствие ще задейства ратифицирането му от парламентите на отделните държави. В България парламента ще трябва да го ратифицира. Самата ратификация не осигурява автоматично фонда за развитие. По принцип, приемането на решение за собствени ресурси отнема около 1,5 до 2 години. Процесът е дълъг. Европейския съюз, предприятията, гражданите очакват тези пари, за да се справят с отрицателното въздействие на пандемията. От наша страна, ние направихме всичко необходимо, за да може всичко да е на разположение в края на януари 2021 година. Европа е изправена пред много значителни предизвикателства. Имаме свиващи се икономики заради пандемията COVID-19. Имаме увеличаване на безработицата и увеличаване на бюджетния дефицит в еврозоната. Така че фонда за възстановяване е изключително важен и ние трябва да гарантираме, че Европа играе важна роля при рестартирането на националните икономики и осигуряването на възможности за работа след отминаване на пандемията. Разходите по лихвите ще текат още от следващата година. Последващата многогодишна рамка от 2021 до 2027 година, разходите по лихвите към заема се оценяват на 12,9 милиарда евро върху всички програми. И от 2022 до 2028 година Европейският съюз ще започне да изплаща лихвите. И този заем трябва да бъде финансиран буквално от утре, от началото на 2021 до 2058. И ако един единствен национален парламент не ратифицира решението, няма да има фонд за развитие. Европейския съюз има ценности, които трябва да защитава. И трябва да даде пример, когато има нужда от въвеждането на система в общност от почти 450 милиона граждани. Това е значителен общ пазар. И аз съм сигурен, че общественото мнение ще бъде взето под внимание. Защото става въпрос и за една финансова справедливост. Мисля, че всички са съгласни с принципа, че който не плаща, ще трябва да започне да плаща. Мисля също, че всички са съгласни с хармонизирането на фискалния процес, за да се избегнат злоупотребите, избягването на данъци и укриването на данъци. И според комисията годишно се говори за ресурс, който е 7 пъти по-голям от годишния бюджет. Говорим за трилион, 1000 милиарда евро годишно. Европейският съюз трябва да заяви ясно своята сила и ценности. Трябва да защити производителите. Граничният механизъм за въглеродните емисии е именно за да защити предприятията. И вече се вижда ясно, като това ме прави щастлива. Как Европейския съюз дори и в трудните условия на пандемията отстоява своите позиции пред Китай, пред Съединените щати, пред Русия.
Този подход трябва да продължи, независимо от сложната и напрегната геополитическа обстановка. И няма никакво противопоставяне между заявяването на ясни позиции и икономическия залог. Напротив, ние сме най-богатия пазар в света и американските и китайските предприятия имат нужда от европейските консуматори. Държавите членки упражняват основната дейност. За собствените ресурси комисията прави предложение, съвета го преглежда, после то се изпраща в парламента, който дава мнение. Това мнение не е задължаващо, но ако не бъде дадено, процесът спира до там. После парламента трябва да вземе единодушно решение и после решението отива към страните членки, които според съответните си конституции ратифицират решението. За съжаление, трябва да кажа, че някои страни членки използват това решение, взето единодушно, за да упражняват натиск по други въпроси. И това е неприемливо. Това е липса на солидарност с останалите страни членки. Няма да има двойно облагане. Всички са съгласни с това. Страните членки, правителството, комисията. Нека повторим. Става въпрос само за това онези, които не плащат, да започнат да плащат. Целта е да се опростят и хармонизират данъците в рамките на Европейския съюз. Няма да има двойно облагане. Така както е устроен днес Европейския съюз, не може да вдига данъците. Те ще бъдат увеличени от страните членки, а постъпленията ще се вливат в Европейския съюз. Аз лично съм настроена благосклонно към идеята Европейския съюз да може да увеличава данъците, но това може да е само една бъдеща стъпка. Днес положението не е такова. Трябва да отстояваме това, че при финансиране на собствени ресурси ние не пренебрегваме националните парламенти и суверенните права на държавите да определят собствено данъчно облагане, а също и не подкопаваме конкурентоспособността на европейската икономика. Собствените ресурси осигуряват финансова независимост на различни нива. Без тази система ще бъдат спрени програми на Европейския съюз и разходите по тях ще бъдат поети от обикновения данъкоплатец. Технологичните гиганти и компаниите замърсители ще продължават да развиват своя капитал и имидж без увеличение в таксите. И всичко това на гърба на нас, европейците. Затова решението за собствени ресурси е историческо и важно за нашето бъдеще. Така стоят нещата в Европа. А как стоят нещата в 100% будни днес? Ще разберем сега от Стефан. Добро утро. Здравей, Хриси. Добро утро. Днес отново сме сами, разбира се, разделени 50 на 50. Тази седмица ще бъда аз присъствен, Мария. Ще бъде абсолютно холограмно присъствена до мен. За какво ще си говорим днес? Една много интересна тема в началото. Ще си говорим за заразните болести и ваксините през средновековието и през османския период, в който сме били. Освен това ще говорим и за това аз имам права. Какви са правата на децата? Ще се срещнем с олимпийските ни надежди, нашите очаквания от Международната олимпиада по експериментална физика. Ще си поговорим с летящата по пистата Карин Околие. Разбира се, нашата редовна рубрика отговорни за хаштаг отговорни за корпоративно социална отговорност. И България в 5 гласа с Spectrum Vocal Band. Само малка част от съдържанието ни днес. Благодаря ти. Интересни минути предстоят в програмата на БНТ. Останете с нас. Преди това обаче са новините с Юлия Наева. Хубав ден. До утре. Точно в 6.